пред съда бяха изправени двама китайци. Първоначалното обвинение беше пренасене на наркотици между Шанхай и Пекин. Истинското им престъпление обаче не се състоеше в разпространяването на наркотици, а в непрекъснатото укриване на печалбата, която бе депозирана в личните им сметки в няколко хонконгски банки. Неколци на от присъстващите се приближиха, за да добавят нови факти към тегнещите улики, с твърденията, че и те в качеството си на подчинени дистрибутори са дали на двамата шефове огромни суми в брой, за които нямало никакъв документ в тайните книги на организацията. Това беше първоначалното обвинение, но не същественото. То беше произнесено от оратора, чийто глас все повече се извисяваше. Вие често пътувате до Колон, веднъж два, понякога три пъти месечно. Летището кай так. Ти, извика и посочи с меча затворника отляво. Ти се върна днес след обед. С нощи беше в колон. С нощи. Кай так? С нощи на летището някой ни е предал. Ораторът излезе от светлината на факлите и се закани на двамата ужасени затворници, коленичили на земята. Привързаността ви към парите надхвърля предаността към нашата кауза. Каза той бавно свит на тъжен, но гневен патриарх. Братя по кръв, и братя по кражба. Във вашата алчност искахте парите ви да се умножат, както гризачите в някой помиен канал. Затова се потопихте в престъпните среди на Хонконг. Колко предприемчиво, колко доходоносно и безкрайно глупаво. Смятате, че тези среди са ни непознати, или пък ние на тях. Мислите, че в даден момент интересите ни няма да се сблъскат. Или пък мислите, че те мразят предателите по-малко от нас. Двамата завързани братя се строполиха на земята, после се изправиха на колене и усърдно заклатиха глави в знак на отрицание. Глухите им викове бяха горещи молби да бъдат чути, да им се разреши да се защитят. Ораторът се приближи към затворника отляво и така рязко дръпна въжето надолу, че то охлузи кожата му. Никого не сме предавали, велики господине, и с ким тя той. Аз не съм предавал никого. Бях на кай так, да, но само като наблюдател в тълпата. За да гледам, Велики Господине, и гледката да ме изпълни с радост. С кого говори там? С никого, Господине. О, да с администратора, който потвърди полета за следващата сутрин. Това беше всичко, Господине. Кълна се в духовете на нашите предци, моите и на моя по-малък брат. Парите. Какво ще кажеш за парите, които открадна? Не съм ги крал, Велики Господине. Кълна се, Вярвахме с гордите си сърца, горди от нашата свята кауза. Вярвахме, че можем да използваме парите за благото на истинския Китай. Всеки юан ще се върне на нашата кауза. От тълпата избухнаха поредните обвинения, които сега се раздвоиха. Едните бяха за предателство, другите за кражба. Ораторът вдигна ръце. Виковете бързо заглъхнаха. Нека да стане ясно веднъж за винаги, каза той бавно но с все по-висок тон. Онези от нашата разрастваща се организация, които биха позволили мисълта за предателство да се засели от тях, нека бъдат предупредени. Няма да проявяваме никаква милост, така както и към нас бяха безмилостни. Нашата кауза е чиста и свята и не търпи никакви петна върху себе си. Нека това да бъде ясно. Вие не знаете нито какви сме, нито къде се намираме, а ние сме навсякъде и никъде. Онези, които се съмняват и колебаят, са мъртви. Съдът на тези мръсни псета приключи. Решението на съда излезе незабавно. Виновни по първа точка, а вероятно и по втора. Присъдата. Единият брат да умре. Животът на другия да бъде пощаден и той да бъде ескортиран до Хонг-Конг с цел връщане на парите. Самото изпълнение на присъдата беше старинен ритуал с името Изанг Кей. Дословно едно погребение. На двамата бяха дадени закалени и остри като браснач ножове. Мястото на схватката представляваше кръг с диаметър 10 крачки. Двамата братя се изправиха един срещу друг и варварският ритуал започна, когато първият нападна отчаяно, а другият отстъпи крачка в страни и с един замах раздра лицето му. Дуелът в кръга на смърта, както и взривните реакции на публиката заглушаваха шума, който Борн вдигна, за да се придвижи по-бързо. Той се затича надолу, ниско приведен над храстите, проправяйки си път между дърветата, докато се озова на 6 метра от дървото, до което стоеше убийцът. Трябваше да се приближи още, но първо бе длъжен да даде някакъв знак на Еко, че е тук. Французина и последният от китайските затворници стояха от дясната страна на кръга, от двете им страни имаше по един пазач. Джейсън продължи напред, когато от тълпата дойде следващият взрив от похвали и обиди, отправени към гладиаторите. Единият беше нанесъл почти фатален удар с ножа си, но животът, на който искаше да сложи край, още не се предаваше. Борн бе на не повече от 3 метра зад дънжо. Той опипа земята наоколо и вдигна един паднал клон. Следващият рев на публиката заглуши звука от счупването му на две места обели кората от парчетата дърво и ги сцепи на по-малки пръчки. Прицели се и изпрати първата по целта, като се стараеше траекторията и да бъде ниска. Тя падна близо до краката на французина. Джейсън хвърли втори път и сега пръчката удари еко по пръстците. на на два пъти, за да потвърди, че е разбрал. После направи нещо странно. Започна бавно да движи главата си напред-назад. Опитваше се да му каже нещо. Изведнъж левият крак на Данжо се огъна и той се строполи на земята. Пазачът го хвана грубо и го изправи, но вниманието на мъжа беше погълнато от разиграващата се кървава битка. Еко отново поклати бавно глава и накрая погледът му спря върху убиеца, който беше изоставил мястото си до дървото, за да наблюдава схватката по-отблизо. После французина извъртя глава в другата посока. Докато погледът му спря на маняка с мече в ръка, Дънжу се свлече отново на земята, но този път се помъчи сам да се изправи, преди да се е намесил пазачът. Когато успя, размърда слабите си рамене напред-назад. Борн пое дълбоко дъх и затвори очи, завладян от мъка, която можеше да си позволи само за миг. Съобщението беше ясно. Еко беше решил да се жертва, като по този начин щеше да осигури на Джейсън възможността да хване убийца, а междувременно да убие в маниячени оратор. Травмите на Данжу биха попречили на бягството и Еко го знаеше добре. В случая по-важен беше имитаторът. По-важна беше Мари. Еко жертваше живота си. Но смъртта на гнусния Касапин щеше да е поне малка компенсация. Оглушителен вик изпълни котловината и тълпата внезапно замлъкна. Борн извъртя глава наляво, където през пролука в редицата от наблюдатели се виждаше мястото на кървавата битка. Това, което съзря, беше така потрясаващо, както и онова, което бе наблюдавал през изминалите минути на насилие. Месианският оратор беше забил меча във врата на единия от биещите се. Манякът извади меча, окървавеното тяло се разтресе за последен път и издъхна. Министърът на убийствата вдигна глава и просто каза: Хирург, да, господине, каза глас от тълпата. Прегледайте оцелелия. Преценете здравословното му състояние възможно най-точно. Предстои му пътуване на юг. Ако оставях това да продължи до край, и двамата щяха да са мъртви и никога нямаше да намерим парите. А брата хвърлете в блатото заедно с останалите. Трапезата и на най-ненаситните птици ще бъде пребогата. Да, господине. От тълпата излезе човек с черна чанта. Влезе в кръга, а в същото време в далечния край се появи носилка. Всичко беше предвидено и нищо не бе забравено. Докторът заби инжекция с успокоително в ръката на стенещия окървавен брат, който беше изнесен на носилка от кръга на братската смърт. Като избърса мече си с нова копринена кърпа, ораторът кимна към двамата останали затворници. Борн си изненада видя, как китаецът до Данжо кротко развърза китките си. След това се пресегна зад врата си и развърза уж стегнатата превръзка. Човекът се приближи до оратора и заговори с висок глас, като се обръщаше и към своя водач, и към тълпата. Той не казва нищо и не разкрива нищо, но китайският му е почти перфектен и имаше много сгодни случаи да ме заговори, преди пленниците да слязат от камиона. Тогава аз си свалих превръзката и обясних, че мога да направя същото за него. Той отказа. Опорите и непоправимо храбър. Но аз съм сигурен, че знае много и няма да иска да говори. Тонко, тонко! От тълпата се разнесоха диви крясъци, настояващи за мъчение. Те бяха допълнени с указания, уточняващи областта на мъченията, тестисите му. Той е стар и болнав и ще изпадне в безсъзнание, настоявният затворник. За това ще предложа следното с позволението на нашия водач. Ако има шанс за успех, каквото пожелаете, каза ораторът. Ние му предложихме свобода срещу информация, но той не ми вярва. Дълго време е бил във връзка с марксисти. Предлагам на нашия упорит съюзник да го заведа до летището в Пекин и като използвам положението си, да му осигуря преминаването през паспортната проверка за следващия самолет до летище Кайтак. Всичко, което се иска от него, след като слезе от самолета, е да ми даде нужната информация. Възможно ли е по-голямо доверие? Ние ще бъдем сред врагове, и ако е толкова обиден, единственото, което трябва да направи е да повиши глас. Той чуй видя повече от всеки, който е избягал от нас. След време действително можем да станем съюзници, но първо между нас трябва да се установи доверие. Ораторът проучи лицето на провокатора, след което премести погледа си върху Дънжу, който стоеше прав гледаше през подутите си очи и слушаше безизразно. Тогава мъжът с окървавения меч се обърна на английски към убиеца, застанал до дървото. Предложихме на този дребен лъжец да спасим кожата му, ако ни съобщи къде да намерим неговия другар. Съгласен ли си? Французина ще ви излъже, каза убиецът с характерен британски акцент и пристъпи няколко крачки. С каква цел? попита ораторът. Той ще запази своя живот, и свободата си. За другите не го е грижа, цялото му досие доказва това. Не съм сигурен, каза англичанинът. Двамата са работили във военна част, наречена Медуза. Той говореше за това през цялото време. Има ли са правила, можете да ги наречете и кодове. Той ще ви излъже. Но и самата Медуза се основавала на абсолютното отрицание. Тези хора биха унищожили и собствените си братя, ако имат възможност да спасят живота си. Убиецът свира мене. Поискахте мнението ми, рече той, и аз ви го казах. Нека попитаме този, комуто сме готови да предложим своята милост. Ораторът премина на мандарин, а убиецът се върна до дървото и запали цигара. Избутаха данжо напред. Развържете му ръцете, няма да побегне. И свалете превръзката от устата му. Нека го чуем. Предайте му, че можем да му окажем по-голямо доверие, ала също така можем да му демонстрираме и други, не толкова привлекателни аспекти на нашата природа. Данжо разтърси двете си ръце и след това разтърка устата си с дясната. Доверието ви е толкова вълнуващо и трогателно, колкото и начинът, по който се отнесохте с затворниците, каза той на английски. Забравих, рече ораторът и вдигна вежди. Вие разбирате езика ни, нали? Дори повече, отколкото мислите, отвърна еко. Добре, предпочитам да говоря на английски. В известен смисъл си остава между нас, нали? Между нас не може да има нищо. Никога не бих си имал работа с луди, поведението им е непредвидимо. Данжо погледна убийца. Разбира се, и аз съм вършил грешки. Но като че ли една от тях е поправима. Можеш да живееш, каза ораторът. Колко? От тази вечер нататък ще зависи най-вече от здравето и издръжливостта ти. Не е вярно. Всичко ще свърши, щом сляза от самолета на Кайтак. Няма да изпуснете случая, както предната вечер. Няма да има никакви сили за сигурност, нито бронирани лимузини. Единствено човек, който излиза от чекалнята, и друг с пистолет с заглушител в джоба. Както вашият крайно неубедителен затворник се изрази, аз съм чул, и видял повече от всеки. Слушах, гледах, и това само по себе си предопределя моята смърт. И тази превръзка, свалена с един замах. Господи, той никога не би могъл да стане мой ученик. Той е изключително тъп. Като мен, да, но за вас няма извинение. Вие сте образован човек, гражданин на света, познава се по речта ви. Какво сте завършил, Оксфорд или Кеймбридж? Лондонски университет по економика, спонтанно отговори Шенг Чуянг. Добре, но въпреки това сте кух. Клоун. Не сте нито студент, нито ученик, вие сте фанатик. Накратко казано, глупак. Осмелявате се да ми говорите така. Фенгзи, каза Еко, като се обърна към тълпата. С Бинг добави и обясни, че разговаря с му побъркан. Млъкни. Уейс Хемме. Продължи разпалено французина. Надявате се тези хора да повярват на налудничевите теории, с които искате да превърнете оловото в злато. Пикнята в вино, но както онази нещастна жена каза, чие е вино, чие е злато? Тяхното или вашето? Предупреждавам те, изкръщя на английски шенк. Виждате ли, изграчи еко на мандарин? Не иска да говорим на вашия език и познайте защо. Защото има тайни от вас. Погледнете този малък човек с големия меч. Може би с размерите на меча се опитва да компенсира онова, което не му достига другаде. Дали не съсича жените с това острие, защото му липсва другият уред и не може да прави с тях нищо друго. Погледнете тази празна глава, плоска като тепсия, достатъчно. И очите на непослушно грозно дете. Защо го удостоявате с присъствието си? От него ще получите единствено пикня, и никакво вино. На твое място бих млъкнал, каза Шенк и пристъпи. Те ще те убият, преди да съм вдигнал ръка. Не ми се вярва, отговори Дънжу на английски. Гневът заглушава слуха ти, господин вятърен балон. Не дочули тихо подсмихване. Аз го чух. Гола, изрева Шенк, с което заповядана еко да мълчи. Ще ни дадеш информацията, която ни трябва. Продължи той пискливо вече на китайски. Играта свърши и няма да те търпим нито минута повече. Къде е убиецът, който дойде с теб от Макао? Ето го там, каза небрежно Дънжу, като посочи с глава убиеца. Не този, другият, който дойде преди. Къде е мястото на вашите срещи? Къде се срещате? Къде е базата ви в Пекин? Нямаме срещи, отговори Еко отново на английски. Нямаме никакви бази, нито планове за среща. Имало е планове, Хора като вас винаги се застраховат и оставят резервен вариант. Тък му по този начин оцелявате. Оцелявахме. Минало време. Шенг вдигна меча си. Ако не ни кажеш, ще умреш по най-жесток начин. Няма да ви кажа нищо повече. А на него, ако можеше да ме чуе, щях да заръчам да убие теб. Защото ти си този, който ще потопи цяла Азия в океан от братска кръв. Разбирам, че той си има своята работа но бих му казал, че ти си също част от тази работа. Бих му препоръчал да действа. Бързо. Омагиосан от изпълнението на Данжо, Борн потрепери като ударен. Еко му изпращаше последен сигнал. Действай. Сега. Джейсън бръкна в левия си джоб, извади съдържанието и запълзя напред през гъстата растителност. Стигна до голям камък. Около него беше чисто, а размерите му бяха предостатъчни, за да го скрият. Дочуваше слабия глас на Данжо, който потреперваше от изнемога. Еко напрягаше сили не само да посрещне своя край, но и да осигури минутите, така необходими на Джейсън. Не бързай, Чингисхан, или който и да си. Аз съм стар човек и, както забелязахте, не съм хукнал да бягам. От друга страна, не съм сигурен, че ми пука къде ще ме изпратите с този меч. Не бяхме достатъчно умни, за да разберем, че ни готвите клопка, иначе въобще нямаше да се хванем. Защо тогава смятате, че сме достатъчно умни, да се съгласим на среща? Защото се хванахте в клопката. Той влезе вътре в мавзолея. Няма начин вашият правилник да не включва някаква среща. На пръв поглед логиката ти изглежда непоклатима. Къде е? Извика Шенк. С предчувствие ли да отговоря? Ще загубиш живота си. О, да, вече го чух. Времето ти изтича. Аз ще реша колко ми остава, мусю. Последен сигнал. Делта разбра. Борн драсна клечка кибрит и запали тънката восъчна свещ. Запалката за възпламеняване беше на 2 сантиметра от върха. Той бързо отстъпи назад в гората и разплете фитила на вид около двата ни за фойерверки. Когато усети края му, се дръпна до едно дърво какви са гаранциите ми за живот? Настояваше Еко с някаква перверзна наслада, каквато майсторът шахматист изпитва при мисълта за евентуалното си поражение. Истината отвърна Шенк. Това е всичко, от което имаш нужда. Но моят бивш ученик каза, че ще излъжа, както ти така усърдно лага цяла вечер. Дънжо спря и повтори казаното на мандарин. Ляо и е! обърна се той към наблюдателите с въпроса дали разбират. Стига вече, наистина се повтаряш. Трябва да се контролираш и да се откажеш от този досаден навик. Търпението ми се изчерпва. Къде е онзи кретен? В твоя случай търпението е не само добродетел, но и необходимост. Престани, извика убиецът и изкочи напред. Той ви бодалка. Той си играе с вас. Познавам го. Но защо? Не знам, каза английският десантчик. Просто не му вярвам, а за мен това е достатъчна причина. Застанал на 3 метра зад дървото, Делта погледна циферблата на часовника си. Горящата свещ трябваше да експлодира сега. Затвори очи, грабна шепа пръст и я хвърли силно, така че да падне близо до дънжо. Когато еко чу падането на първите малки бучки, изрева с всички сили. Да имам нещо общо с вас, викна той колкото с архангела на тъмнината. Милостивият Господ знае, че си извършил грехове, далеч надхвърлящи всичко, което мога да си представя, и напускам тази земя с единственото желание да те взема със себе си. Извън гадната ти бруталност ти си един пън, жестока насмешка за твоите хора. Ела и умри с мен, генерал Кравешко Лайно. С последните думи Дънжу се нахвърли върху Шенг Чу -и Янг и плю в широко отворените му очи. Шенко отскочи назад и стовари мече върху главата на французина. За еко всичко свърши. И ето! Стъкатови експлози от фойерверките изпълниха котловината, и тътенът на околните скали засили ефекта многократно. Някои от хората се хвърлиха на земята, други се снишиха зад дърветата, крещейки в паника и страх за живота си. Убиецът зад нишком се прикри зад дървото, стиснал пистолет в ръката си. Борн с прикрепен към цевта заглушител се прицели и стреля. Оръжието изхвърча от ръката на убиеца, заедно с плата между палеца и показалеца. Убиецът се извъртя с широко отворени очи и уста. Джейсън стреля отново и куршумът удра бузата му. Обърни се! Заповяда Борни и пъхна цевта на пистолета в лявото око на десантчика. Сега хвани дървото. Хвани го. По-здраво. Джейсън бутна цефта във врата на убиеца и над зърна зад стеблото. Няколко факли бяха загасени и съборени на земята. Нова серия от експлозии дойде от вътрешността на гората. Обзети от паника, хората започнаха да стрелят по посока на гърмежите. Кракът на убиецът помръдна. След това и ръката му. Борн стреля два пъти направо в стеблото, на по-малко от 2 см от черепа на десантчика. Той прегърна дървото. Тялото му замръзна. Дръж главата си наляво каза грубо Джейсън. Мръднеш ли оставаш без глава? Къде беше той? Къде беше убийцът маняк с церемониалния меч? Делта дължеше толкова много на Еко. Къде? Ето там. Мъжът с фанатичния поглед се изправи от земята, като се оглеждаше във всички посоки и крещеше някакви заповеди към застаналите най-близо до него, от които и явно искаше да се здобие с оръжие. Джейсън се отдръпна от дървото и вдигна оръжието си. Главата на маняка замръзна. Очите им се срещнаха. Борн стреля точно в момента, когато Шенк придърпа пред себе си един пазач. Войникът се изви назад, надупчен от куршумите. Шенк държеше трупа като щит, а Джейсън стреля още два пъти. Той не можеше да се справи. Който и да беше този фанатик, прикритието му бе едно мъртво тяло. Делта не можеше да направи това, което еко му беше казал – генерал Кравешко Лайно щеше да оцелее. Съжалявам, Еко, няма време. Действай, Еко го няма вече. Мари, убиецът отмести глава да види нещо. Джейсън натисна спусъка и кора от дървото, разхвърчала се от изстрела, напълни очите на десантчика. Той вдигна ръце към очите си и ги разтърка, за да възвърне зрението си. Изправи се, заповяда Борн и като го хвана за врата, го поведе напред по същата пътека, която бе изминал при слизането в котловината. Идваш с мен. Още по-навътре в гората се разнесе тътен от бързи, почти сливащи се взривове. Шенг Чу Янг викаше истерично на хората си да тръгнат в две посоки. Едните към дървото, откъдето дойдоха изстрелите, другите към мястото на детонациите. Гърмежите стихнаха. Борн внезапно дръпна пленника си, заповяда му да легне по корем в храстите и затисна с крак врата му. Клекна и опипа земята наоколо. Намери три по-големи камъка и ги хвърли последователно към дървото, около което войниците търсиха. И резултатът не закъсня. Нали? Шунер. Лу. Цаодинер. Те тръгнаха напред с оръжия, готови за стрелба. Неколцина се спуснаха в гъстата растителност отпред последната четвърта канонада избухна внезапно. Независимо от разстоянието, звукът беше още по-разтърсващ. Това беше последният етап, върхът, серията беше по-дълга от другите и много по-мощна. Делта знаеше, че сега секундите са равни на часове и се надяваше гората да му бъде приятел. Само след мигове хората щяха да открият кухите обвивки на фойерверките, пръснати по земята, и неговата тактика щеше да бъде разкрита щеше да последва всеобщ истеричен бяг към изхода на резервата. Тичай, извика Борн, сграбчи убиеца за косата, изправи го и го блъсна напред. И запомни, Копеле, че няма трик, който ти да си научил, а аз да не съм усъвършенствал, ако щеш дори само заради разликата във възрастта ни. Направиш ли погрешно движение, получаваш две дубки от куршуми вместо очи. Тръгвай напред. Докато бягаха през гората, Борн бръкна в джоба си и извади шепа патрони. Убиецът тичеше пред него, като разтриваше очи и бършеше кръвта от бузата си. А Джейсън извади целия пълнител от пистолета и го смени с нов. После вдигна предпазителя. Като чу познатия звук, десанчикът рязко се обърна. Но късно, оръжието вече беше сглобено. Борн натисна спусъка и отнесе месестата част на лявото му ухо. Предупредих те каза той, дишайки бързо, но равномерно. Къде го искаш? Право в челото. Господи, оня Касапин беше прав. Изкръщя британският десантчик, като се хвана за ухото. Ти си побъркан, а ти си мъртъв, освен ако не тичеш по-бързо. По-бързо те стигнаха до трупа на пазача, проснат на пътеката към долината. Тича и надясно, нареди Джейсън. Къде за Бога? Нищо не виждам, има пътека. Ще усетиш. Движи се. Щом излязоха на пътеката, покрита с чакъл, Джейсън заби вта в гръбнака му и го принуди да тича още по-бързо. За момент Дейвид Уеб се завърна и Делта с благодарност го позна. Дейвид беше изключителен бегач. След минути по небето просветля от прожекторите при входа. Порталът беше в края на полето. Той стреля между краката на десантчика. Казах ти да тичаш по-бързо. Каза той, като наложи контрол над гласа си, сякаш изтощителното бягане почти нямаше ефект върху него. Исусе, не мога, дъх не ми е останал. Ами намери си дъх тогава. Изведнъж зад тях се разнесоха викове на войници, на които фанатичният водач беше заповядал да се върнат при портала, да хванат и убият много опасния нападател. Хартиените остатъци от фойерверките явно бяха открити и радиовръзката с постройката при входа е била задействана. Но оттам не е бил получен отговор. Майоре, ако имаш някакви идеи, забрави ги на часа, изкрещя Борн. Майор, каза десантчикът, едва успял да проговори от ужасната умора. Ти си отворена книга за мен и онова, което съм прочел, ме изпълва с отвращение. Гледаше как Дънжо умира като заклано куче и се ухили мръсен гад. Той искаше да умре. Искаше да ме убие. Аз ще те убия, ако спреш да бягаш, но преди да го направя, ще те разпоря бавно от тъшаците до гърлото и с цялата си душа ще пожелаеш да беше отнесъл оня меч заедно с човека, който те създаде. И без друго нямам избор. Ти ще ме убиеш, така или иначе. Може би няма. Помисли, може би спасявам живота ти. Помисли по въпроса. Убиецът се затича по-бързо. Те излязоха на открито пред ярко осветения портал. Паркингът, извика Джейсън. Далечният му край от дясната страна. Той спря. Замръзни. Стреснатият англичанин застана неподвижно. Борн измъкна фенерчето и прицели автоматичния си пистолет. Докато се приближаваха от към гърба на убиеца, Борн стреля пет пъти. Прожекторите се пръснаха и всичко потъна в мрак. Джейсън мушна цефта в тила на десантчика. Включи фенерчето и освети отстрани лицето му. Всичко е под пълен контрол, майоре, каза той. Операцията продължава. Мърдай копеле гадно. Тичайки през тъмния паркинг, убиецът се спъна и падна. Джейсън стреля два пъти. Куршумите рикошираха далеч над главата на проснатия. Онзи се изправи и отново се втурна по край колите и камиона към края на паркинга. Оградата, извика Борн, тръгни към нея. Когато чакълът свърши, той даде друга заповед. Долу на четири крака. Ако се обърнеш, аз съм последното нещо, което ще видиш. Сега пълзи напред. Убиецът стигна до малкия отвор в оградата. Мини отвъд, каза Джейсън, за втори път бръкна в джоба си за патрони и извади пълнителя. Спри, каза той, когато пленникът му бе пропълзял до половината от другата страна. Постави новите патрони и штракна магазина на мястото му. Това е в случай, че броиш, каза той. Сега пълзи още две твои дължини напред. Побързай, докато убиецът провря остатъка от тялото си през отвора, Борн направи същото непосредствено зад него. Явно очаквал друго. Убиецът се обърна изненадан и коленичи. Очите му срещнаха лъча от фенерчето и от блясъка по цевта на пистолета, насочена към главата му. Бих направил същото, каза Джейсън и си изправи. Бих си помислил същото. Сега се върни до оградата, пресегни се отдолу и закри отвора. Бързо. Убиецът го направи, като впрегна всичките си сили да огъне обратно дебелата да телена мрежа. Борн се обади. Достатъчно. Изправи се и мини покрай мен с ръце на Тила. Давай право между клоните. Светлината е върху ръцете ти. Ако ги пуснеш, си мъртъв. Ясен ли съм? Мислиш, че ще блъсна някой клон в лицето ти? Аз би го направил. Ясен си. Те стигнаха до пътя пред зловещо тъмния портал. Далечните викове се чуваха по-ясно сега. Предната група беше наблизо. Надолу по пътя, каза Джейсън. Бягай. След три минути отново включи фенерчето. Спри, извика. Онази зеленина ей там. Виждаш ли я? Къде? Попита останалият бездъх убиец. Осветявам я слъча на фенера. Това са клони от боровете. Махни ги! И по-бързо. Десантчикът разхвърли клоните, и само след миг черният седан се откри. Дойде време за сака. Борн заговори. Следва и светлината ми от лявата страна на торпедото. На какво? Дървото с бялата резка върху стеблото. Виждаш ли го? Да. Под него на около половин метър напред пръста е много мека. Отдолу има един сак. Изрови го. Ти си шибан техничар. А ти не си ли? Без да отговори, убийцът изрови сака и го дръпна нагоре, като държеше дръжките в дясната си ръка. Той се приближи все едно да подаде сака, но изведнъж извъртя сака и удари Джейсън в лицето, после се хвърли напред и пръстите се свиха като на яростна котка. Борн беше подготвен. Точно този момент би използвал и той, за да спечели преимущество, колкото и малко да е то, защото би му осигурило секундите, през които да избяга в тъмнината. Той се дръпна и стовари пистолета върху главата на нападателя. Удари с коляно гръбнака на проснатия десантчик и изви силно ръката му назад, стиснал фенерчето между зъбите си. Аз те предупредих, каза Джейсън и още изви ръката. Но имам нужда от теб. Така че, вместо да угася светлика на живота ти, ще приложа фина хирургия с куршуми. Той опрят се в върху бицепса му и дръпна с пусъка. Исусе, изрева убиецът след тихия звук на изстрела. Няма счупени кости, каза Делта. Само мускулната тъкан е понадупчена и трябва да забравиш, че тази ръка ще може да ти служи. Имаш късмет, че съм милостив човек. Всяка ще намериш кислородна вода и някакви лепенки. Можеш да се позакърпиш, майоре. И после ще седнеш зад волана. Ще бъдеш моят шофьор в Народната република. Нали разбираш? Аз ще бъда на задната седалка с опрян в главата ти пистолет и освен това имам път на карта. На твое място не бих направил грешен завой. Дванайсетина от хората на Шенк изтичаха до портала но разполагаха само с четири фенерчета. Уейс Хеме, Цоу, Мафан, Фенг Куанг. Дози на гласове започнаха да сипят обвинения на висок глас, а виновните бяха всички и за всичко. Провериха постройката за пазача. Електрическите ключове и телефонът не действаха, а самият пазач не се виждаше никъде. Няколко души разгледаха намотаната верига на портата, и дадоха нареждания на другите. След като никой не можеше да излезе, разсъждаваха те, нападателите трябваше да са вътре в резервата. Бяо! извика човекът, който се беше преструвал на затворник пред Данжо. Куан Бузе изхели. Излая той поредната заповед, с която искаше другите да си разпределят фенерчетата и да претърсят целия паркинг, горите наоколо и блатата. Някъде в далечината небето просветлял запалени факли, и последната група конспиратори пристигна от долината, предвождана от Шенг Чуянг. Церемониалният меч се поклащаше в ножницата, закрепена за колана му. Офицерите му показаха навитата варига и подробно го осведомиха за обстоятелствата. Мисълта ви не тече правилно, каза Шенг гневно. Целият ви подход е грешен. Варигата не е поставена по този начин от наш човек, за да задържи престъпника или престъпниците вътре. Тя е била поставена от самите престъпници, за да може нашата реакция да бъде забавена и да останем затворени вътре. Но пречките са твърде много. Всичко е взето под внимание. Извика Шенг Чу Янг. Трябва ли да ви повтарям? Тези хора оцеляват. Останали са живи в криминалния батальон Медуза, защото са взимали под внимание всичко. Те са прескочили оградата. Невъзможно е, протестира един от хората около Шенг. Трабата в горната част и козирката са електрифицирани. Тегло над 15 кг задейства електрическата верига. По този начин птиците и животните остават невредими. Тогава те са открили устройството, откъдето се пуска това чудо, и са го изключили. Но ключовете са вътре, най-малко на 25 метра от оградата, и са скрити под земята. Дори аз не знам къде се намират. Изпратете някой да се покатери по оградата. Нареди Шенк. Подчиненият се огледа. На 6 метра от тях двама разговаряха тихо и бързо, като явно не бяха чули нищо от разпаления разговор. Ти, каза младият офицер, като посочи мъжа отляво. Господине, качи се по оградата. Да, господине. Неговият подчинен изтича и се заискачва, провирайки пръсти през дебелата телена мрежа, за да се залавя, докато бързо се катереше. Стигна до най-горната тръба. И стъпи на козирката с намотана, бодлива тел. За момент сякаш всичко наоколо блесна. Ослепителни мълни от синьо бяла светлина. В дървеното тяло на катерача тупна на земята с звук като от тежка скала. Веждите и косите му бяха изгорели до корен. Фенерчета осветиха тялото. Човекът беше мъртъв. Камиона, провикна се Шенк. Това е идиотщина. Докарайте камиона и разбийте портите правете каквото ви казвам. Незабавно, двама от мъжете изтичаха до паркинга и след секунди шумът от мощния двигател на камиона изпълни нощта. Превключиха на задна скорост. Тежкият камион се задруса, смъка измина няколко метра, като се тресеше силно и накрая спря. Рязаните гуми се повъртяха по инерция и скоро острата задушлива миризма на изгоряло изпълни въздуха. Шенг Чу Янг наблюдаваше с растяща ярост. Останалите, изкрещя той. Запалете останалите коли. Всички. Една след друга колите започваха да се клатят, треперят и стенат, потъвайки в чекъла, без да помръднат. В си Шенг изтича до портала, извади пистолета и стреля два пъти в намотаната верига. Един човек от дясната му страна извика, хванал кървящото си чело и се строполи на земята. Шенг вдигна лице към небето и изрева древни проклятия. Той извади церемониалния меч и с всички сили заудря вратата. Острието се счупи. 28. Ето я е къщата. Онази с високата каменна стена. Каза служителят от Церео Матю Ричардс, докато караше автомобила нагоре по хълма Виктория Пик. Според нашата информация, морските пехотинци са навсякъде и ще бъде много лошо, ако ме видят с теб значи искаш да ми се отплатиш с още долари, каза Алекс Конклин, като се наведе напред и надзърна през стъклото. Просто не искам да се забърквам за Бога. Освен това нямам долари. Бедният ми тъжен мат. Приемаш нещата твърде буквално. Не зная за какво говориш. И аз не съм сигурен за себе си. Но карай за сега по край къщата, сякаш отиваме на друго място. Ще ти кажа къде да спреш и да ме оставиш. Ще ми кажеш ли? При едно условие. Долари. Проклетник. Хайде, хайде, ще ти се обаждам по няколко пъти на ден, за да те питам дали оговорката ни за вечеря остава, или за да те видя на колоездачната обиколка в Хепи Вели. А там не, прекъсна го Ричардс. Добре тогава в музея на восъчните фигури. Ако ти кажеш, съжалявам, заед съм, няма да се показвам. Не зная дори къде ще бъдеш. Каза ми да те взема от тъгала на Карнавейшен и Гренвил. Преминаха покрай портата. Конклин премести поглед и разгледа големия викториански вход. Кълна ти се, Алекс, не зная за какво говориш. Още по-добре. Съгласен ли си? Ще бъдеш ли мой гору вътре? Да, по дяволите. Мога да се оправя и без моряците. Добре, спри тук. Аз ще сляза и ще се върна. Ако стане въпрос, взел съм железницата а после такси до грешен адрес и съм отишъл пеша до верния адрес. Доволен ли си, мат? В съм, каза служителят и натисна спирачките. Спинка и добре тази вечер. Не сме така млади, както в Сайгон, и имаме нужда от повече сън. Чух, че си се пропил. Не е вярно, нали? Чул си онова, което си искал да чуеш, отговори рязко Конклин. Сви умруци и неловко слезе от колата. Кратко почукване, и вратата се отвори. Хавиланд стреснат погледна Едуард Макалистър, който нахлу в стаята с сиво лице. Конкли не при портата, каза той. Иска да те види и каза, че ще остане там цялата нощ, ако трябва. Каза също, че ако се застуди, ще си запали огън да се топли. Сакат или не, той още не е изгубил размаха си, каза посланикът. Това е много неочаквано, продължи Макалистър разтривайки дясното си слепочи. Не сме подготвени за конфронтация. Май нямаме избор. Това там е обществен път и пожарната на колонията ще довтаса, ако някой се обади. Съмнявам се все пак, че той... Не се съмнявай, прекъсна го Хавиланд. Пусни го да влезе. Това е не само неочаквано, а като цяло е много необикновено. Той не е имал никакво време да събере факти, и да организира атака, която да му даде надмощие. По този начин открито показва, че е замесен и нищо няма да му се отдаде лесно. Самият той преди време издаде заповед контролът върху развоя на онази операция да се премахне. Можем да предположим, че е във връзка с жената, каза заместник секретарят и тръгна към телефона върху бюрото на посланика. Сигурно така се е снабдил с всички факти, от които се нуждае. Не! Тя не знае толкова много. А откъде знае да дойде при теб? Попита Макалистър с ръка върху телефона. Хавиланд се усмихна мрачно. Всичко, което трябва да научи, е, че аз съм в Хонг-Конг. Освен това, говорихме по телефона и съм сигурен, че е направил връзката. А как е намерил къщата тогава? Никога няма да ни каже. Конклин е с много дълги пипала тук и има контакти, за които нищо не знаем. Плюс това, Никога няма да разберем как е дошъл, освен ако не го пуснем да влезе, нали? Да. Макалистър вдигна телефона и набра три цифри. Охрана, пуснете мистър Конклин да влезе, претърсете го за оръжие и го придружете до офиса в източното крило. Той какво? Пуснете го бързо и загасете тая проклетия. Какво става? Попитаха Виланд, когато Макалистър затвори. Запалил е огън от другата страна на пътя. Александър Конклин влезе, куцукайки, и морският офицер затвори вратата след него. Хавиланд се изправи, заобиколи бюрото и се приближи с протегната напред ръка. Мистър Конклин, приберете си ръката, посланик, не искам да ме заразите. Разбирам, ядът изключва възможността за нормално общуване. Наистина не искам да пипна някоя инфекция. Струва ми се, че вие е разнасяне. И каква е тя? Смърт. Защо сте толкова мелодраматичен? Разполагате и с някои добри страни. Наистина имам предвид точно това. Преди по-малко от 20 минути видях как убиват жена на улицата с 40 или 50 куршума в тялото. Направо я издухаха през стъклата на входа. Шофьорът и беше убит на място в колата си и, казвам ви, наоколо всичко беше в кръв и меса. Очите на Хавиланд се разшириха от ужас но истеричният глас на Макалистър беше това, което спря мъже от Церел. Тя ли, жена ли беше? Беше жена, каза Конклин, като се обърна към заместник секретаря, чието присъствие все още не бе удостоил с внимание. Вие, Макалистър, да, вашата ръка също не искам да стисна. Тази жена беше замесена и с двама ви. Жената на Уеб е мъртва. Изкръщя Макалистър парализиран. Не, но благодаря, че потвърдихте това, в което не бях сигурен. Боже Господи! извика посланикът. Била е Стейплс. Кетрин Стейплс. Да, а сега дайте на този, който я е пречука, цигара с бомбичка вътре. Благодаря и за второто потвърждение. Ще обядвате ли скоро с канадския консул? Бих искал да присъствам и аз, просто да погледам как прочутият посланик Хавиланд здраво се е заловил за работа. Престани проклети глупако, извикаха Виланд, отпусна се от високо на стола зад бюрото и затвори очи. Няма да престана, каза Конклин и тропна с протезата си по пода. Вие сте отговорен за всичко. Човекът от Сере се наведе и хвана ръба на бюрото. Точно както сте отговорен за онова, което се случи на Дейвид и Мари Уеб. Кой си мислите, че сте? Посявате гнилото си семе в чиста почва и всичко се отравя. Вашето семе, това са лъжите и измамите. Те поникват в хората и ги превръщат в зли и страхливи кученца, които тичат след вашата свирка. И пак повтарям, ти аристократично копеле, кой си мислиш, че си? Хавилън поотвори очи и се наведе напред. Изразът му беше на стар човек, който предпочита да умре, само и само да се освободи от болката. Но същите очи бяха изпълнени със студена ярост и виждаха неща, които обягваха на другите. Ще се успокоите ли, ако ви кажа, че на практика Кетрин Стейплс ми каза същото? Много съм доволен. И все пак тя беше убита, защото обедини усилията си с нас. Личният ти избор явно беше друг, но при дадените обстоятелства тя не виждаше альтернатива. Още една марионетка. Не! Човек с изключителен ум и богат опит, тя напълно разбра какво ни заплашва. Страдам за нейната загуба повече, отколкото можете да си представите. За кое страдате? За нейната загуба или че святата ви операция се провали? Как смеете? Изречеха Виланд следен глас и се изправи. Малко сте закъснели да ми четете морал. Вашите пропуски в етиката бяха учебийни. Ако нещата се бяха развили според вашата воля, сега нямаше да има нито Дейвид Уеб, нито Джейсън Борн. Вие доведохте нещата до тук. Планирахте неговата екзекуция и почти успяхте. Аз платих за това и само да знаете колко скъпо. Струва ми се, че още плащате, иначе нямаше да бъдете в Хонг-Конг, каза посланикът и Кимна. Разоръжете се, мистър Конклин, и аз ще направя същото. Кетрин Стейпълс наистина ме разбра и ако нещо стои зад нейната смърт, нека разберем какво е то. Нямам и най-малка представа къде да търся причините. Всичко ще ви бъде обяснено точно както на Стейпълс. Може би не трябва да го зная. Нямате друг избор. Мисля, че не ме чухте добре. Операцията ви пропадна. Канадската връзка е била направена, заповедта дадена, а вие сте оставили да се разхожда неохранявана. Страхувате се за живота си? попита посланникът. Непрекъснато, отговори човекът от ЦРУ, а сега се страхувам за живота и на някой друг. Ноеб Конклин направи пауза и разгледа лицето на дипломата. Ако това, което знам, е вярно, не мога да сторя за Делта нищо, което той да не умее два пъти по-добре. Но ако той не се справи, знам какво ще ме помоли да направя. Да пазя Мари и ще постигна това най-добре, като се боря срещу вас, не като ви слушам. Как смятате да се борите срещу мен по единствен известен начин? Много нечестно. Ще раздуя по всички тъмни кътчета на Вашингтон, че този път сте стигнали твърде далеч, че сте загубили професионалния си усет, може би поради възрастта. Имам историята на Мари. Мо Панов. Морис Панов. Прекъсна го Хавиланд предпазливо. Психиатърът на УЕБ. Накрая ще научите и нещо от мен. Просто за да упражня ви, аз съм единственият, който е говорил с Дейвид преди да дойде тук изобщо картинката за вас ще се смрачи ужасно. Ако го направите, ще поставите в опасност всичко. Това е ваш проблем, не мой. Тогава аз нямам избор, каза посланикът и ледената нотка в гласа му се възвърна. Ще бъде принуден да направя същото, което вие направихте преди години. Няма да можете да излезете от тук жив. Боже мой, прошепна Макалистър. Това ще е най-глупавото нещо, на което сте способен каза Конклин с поглед, закован в Хавиланд. Не знаете какво съм оставил подир себе си, не знаете кой стои зад мен и какво ще последва, ако в определен срок не се обадя на определени хора. Не ме подценявайте. Предположихме, че сте способен на такава тактика, каза дипломатът и се отдалечи от човека на цере, усякаш не го интересуваше повече. Зад себе си сте оставили и нещо друго, мистър Конклин. Меко казано, Известно е, че страдате от хронична болест, наречена алкохолизъм. Тъй като пенсионирането ви предстоеше и бяха взети предвид предишните ви постижения, не последваха никакви наказателни мерки, но и не ви беше възлагана отговорност. Просто ви толерираха и внезапните ви изблици бяха постоянен предмет на обсъждане сред колегите ви. Посланикът се облегна назад в креслото и погледна тавана. Не трябва да бъдете наказван, мистър Конклин, на вас трябва да ви се съчувства. Няма да се очудя, ако нанизът от събития завърши с драматичното ви самоубийство. Хавиланд, извика макалистър ужасен. Починете си, господин заместник секретар, каза дипломатът. Мистър Конклин и аз знаем откъде идваме. И двамата сме били тук преди. Има разлика, възрази Конклин, а очите му продължаваха да пробождат Хавиланд. Никога не ми е харесвала тази игра. Нито пък на мен. Телефонът извъня и ръката на посланика се стрелна към него. Да, той се заслуша. Не съм се стреснал, майоре, защото научих преди няколко минути. Не, не от полицията, а от един човек, с когото искам да се срещнете тази вечер. Да кажем, след два часа, удобно ли е? Да, сега той е на наша страна. Има хора, които твърдят, че е един от най-добрите между нас, и смело мога да кажа, че служебното му досие го потвърждава. Да, той е. Добре, ще му предам. Какво? Какво казахте? Е, надявам се, че са се прикрили добре, нали? След два часа, майоре. Хавиланд затвори телефона и се отпусна изтощен на бюрото. Името му е Лин Уензо, каза конклин, като погледна едновременно и двамата работи за британското разузнаване, което означава ми 6, вероятно специалният отдел. Обучен е в Китай, а сетне в Англия и се смята за най-добрият офицер от контраразузнаването на територията. Единствено огромният тръст му пречи. Забелязва се твърде лесно. Откъде знаете? Макалистър направи крачка към човека от ЦРУ. Едно птиченце ми каза. Е, тогава птиченцето сигурно е било 3 метров Штраус, каза дипломатът. Няма да говоря повече по въпроса, отвърна Конклин. Но и той знае някои неща за вас. Би трябвало. Той беше част от малката операция на гарата в Колон. Каза ми да ви поздравя, защото вашият олимпиец ги е надбягал. Измъкнал се, това трябваше да му стане ясно по-рано. Той знае къде да го намери, но не иска да си губи времето. Браво за проницателността. Той каза и нещо друго и понеже чух ласкателна оценка на моето минало, мога ли да знам какво е то? И после ще ме изслушате? Или ще бъда изнесен навън в котия? Или в няколко по-малки котийки? Имам ли избор? Да, съвсем правилно. Ще трябва да го направя. Нали знаете? Знам, че знаете, хер генерал. Това звучи обидно. И вие звучите така. Какво ви каза майорът? Терорист от Макао се е обадил в Южнокитайската информационна агенция – и е поел отговорността за убийството. Казали са само, че това с жената било нещастен случай, мишената бил шофьорът. Като бивш член на група, воюваща с британското разузнаване, той е прострелял техен водач на пристанището в и преди две седмици. Информацията се потвърди, той беше охраната на Стейплс. Това е лъжа! Извика Конклин. Тя беше мишената. Лин казва, че е загуба на време. Да се преследва този погрешен източник. Тогава той знае, че сме били разкрити. А какво друго? Той е човек с гордост и брилянтен ум. Никога не е хранил, пиетет към провалите и най-малко сега. Седнете, мистер Конклин, трябва да поговорим за доста неща. Не мога да повярвам, прошепна развълнуван макалистър. Говорите за убийства, метежи, мишени, самоубийства, сякаш обсъждате менюто на някой ресторант. Какви хора сте вие? Казах ви, господин заместник секретар, каза Меко Хавиланд. Хора дето вършат работа, която другите не могат или не биха искали, или не би трябвало да вършат. Не сме завършили никакви дяволски университети, а просто имаше свободни места и кандидатите за тях бяха малко. Всичко се дължи на случайността. И с течение на времето откриваш, че или имаш, или нямаш достатъчно здрав стомах за тази работа прав ли съм, мистър Конклин, това е загуба на време. Не, не, поправи го дипломатът. Обяснете на мистър Макалистър. Той е много ценен и имаме нужда от него. Трябва да ни разберете. Конклин погледна Макалистър с непроницаем поглед. Той няма нужда от обяснения. Той е аналитик. Вижда всичко ясно като нас, ако не и по-ясно. Знае какво става и с всички подземни тунели, просто не иска да си го признае, и най-лесният начин да се измъкнеш е да се престориш на шокиран. Той е свещеник, влязъл в публичен дом, за да събере материал за неделната проповед, която бърза да напише, когато се прибере от дома и поиграе с себе си. Бяхте прав, каза Макалистър и се обърна към вратата. Това е загуба на време. Едуард Хавиланд, очевидно ядосан на секатия агент от ЦРУ, измери с очи заместник секретаря. Не можем винаги да избираме хората си и настоящият случай е точно такъв. Разбирам, каза студено Макалистър. Провери хората от персонала на Лин, продължи посланикът. Едва ли има повече от десетина 12, които знаят нещо за нас? Помогни му. Той ти е приятел. Да, каза заместник секретарят и излезе. Това беше ли необходимо? Просъскаха Виланд, когато двамата сконкли не останаха сами. Да, беше. Ако можете да ме убедите, че пътят, който сте поели, е единствено възможният, в което се съмнявам. Или ако остана без избор, който да спаси живота на Мари и Дейвид Уеб, тогава ще се наложи да работя с вас. Всичко друго е неприемливо. На едно мнение ли сме до тук? Ще работим заедно, така или иначе. Искам това копеле Макалистър. Той е новобранец да разбере откъде идвам аз. Той е толкова вътре в нещата, колкото и всеки от нас, но добре е да си понапрегне мозъка, да се поразрови в мръсотията и да посочи всяка възможност. Искам да знам кого трябва да убием, за да успеем в начинанието си и да измъкнем семейство Уеб от тази каша. Искам да разбере, че единственият начин да си спаси душата е да успеем. Ако се провалим, Проваля се и той, и няма да има възможност повече да проповядва в неделното училище. Твърде груб сте с него. Той е аналитик, не изпълнител. А как, мислите, хората стават изпълнители? Кой ги прави такива? Рицарите на Конгресния надзор. Вие наистина сте толкова добър, колкото твърдят. И той е постигнал известни резултати. За това е тук. Говорете, каза Конклин застанал на стола с изпънат гръб и протеза в неудобно положение. Искам да чуя вашата история. Първо жената. Съпругата на Уеб. В безопасност ли е тя? Дали е в безопасност? Да. Но не се чувства особено добре. Съпругът ти го няма и тя не знае жив ли е или мъртъв. А за безопасността, тя е в безопасност с мен, не с вас. Аз ще я придружавам, а вие ще трябва да стоите тук. Но ние сме отчаяни, примоли се дипломатът. Имаме нужда от нея. Но тук също може да се проникне. Не искам да я излагам на никакъв риск. Тази къща е като крепост. Достатъчен е само един проклет готвач в кухнята, един лунатик по стълбите. Конглин, и слушайте ме, до нас стигна сведения от паспортната служба на летището. Уепе в Пекин. Е, той не би отишъл там за нищо на света ако не преследваше своята цел, единствената цел, ако по някакъв начин, само Бог знае как вашия делта се появи тук с доставката и не намери жена си, той ще убие единствената връзка, която в момента за нас означава всичко. Без нея сме загубени. Значи такъв беше сценарият от самото начало. Джейсън Борн на лов за Джейсън Борн. Да, съвсем просто е и без бързо възникналите осложнения, той никога не би се съгласил. Сега щеше да бъде в старата си къща в Мейн, заровен в научните си книги. Вие наистина сте едно копеле, каза Конклин с известно уважение в гласа. И бяхте убеден, че той още може да го направи. Да се справи така блестящо, както преди години като Делта, на всеки три месеца се извършват проверки на физическото му състояние. Това е част от правителствената програма. Той още е в отлична форма. Започнете от начало. Човекът от Сере у се настани удобно на стола си. Искам да чуя всяка стъпка, защото ще излезе, че слуховете са верни. Намирам се в присъствието на старшото копеле. Едва ли, мистер Конклин, казаха Виланд. Разбира се, ще имам нужда от вашия коментар. Ще го получите. Давайте. Добре. Ще започна с име, което със сигурност ви е известно. Шенг Чуянг. Коментар той е доста упорит при преговорите с когото и да било и ми се струва, че под благовидната му външност се крие желязна непреклонност. Но все пак е един от най-здравомислещите хора в Пекин. Такива като него трябва да са хилядократно повече. Ако броят им беше толкова голям, шансовете за всеобщо клане в далечния изток щяха да са хилядократно по-големи. Линнуенсу удари си умрук по масата и девете фотографии пред него заедно с няколко резюмета на досиета подскочиха във въздуха. Кое? Кое точно? За всяко беше направена съответната справка в Лондон. Биографиите на хората бяха внимателно проучени и не беше възможна никаква грешка. Това не бяха просто добре обучени с Хонг горен, събрани с предварителен бюрократичен подбор. А крайните резултати на усилено търсене на най-ярките умове в държавата, а в някои случаи и извън нея, които трябваше да заемат най-отговорните места. Британците трябваше да отстъпят водачеството в тайното разузнаване, и причините бяха колкото ясни, толкова и неприятни за Лондон. Човекът от Запада никога нямаше да разбере напълно тайните на азиатски ум а същевременно всякакви грешки от рода на подвеждаща или погрешно преценена информация бяха недопустими. Лондон трябваше да разбере, целият Запад трябваше да разбере как точно стоят нещата. За благото на Хонг-Конг и за благото на целия далечен изток. Самият Лин не вярваше, че неговата специална част от разузнавачи е от кардинално значение при решаването на политически въпроси. Съвсем не, но беше напълно сигурен, че ако колонията трябва да разполага с такъв специален отдел, то той трябва да се оглави и да се състои от хора, които се справят с работата си по възможно най-добрия начин, а в това число не влизаха ветераните от британските секретни служби с европейска ориентация, колкото и блестящи да са били. В началото те изглеждаха съвсем еднакво и не се справяха нито с средата, нито с езика. След години работа и блестящо изпълнявани задължения, Лин беше призован в Лондон и в продължение на три дни го разпитваха мрачни специалисти по разузнаването в Далечния изток. Все пак на сутринта на четвъртия ден се появиха усмивки, заедно с препоръката, майорът да поеме командването на хонконгския специален отдел с право на неограничена власт. И години след това той напълно се придържаше към оказаното доверие от комисията и го оправдаваше. Но сега разбираше, че в най-важната операция в професионалния му и личен живот се беше провалил. Под негово командване бяха 38 офицери от специалния отдел и той беше избрал деветима от тях, за да участват в тази изключително налудничева операция. Но той я смяташе за такава само докато не чу необикновеното обяснение на посланика. Деветимата бяха най-изключителните сред 38-мината. Всеки от тях, при определени обстоятелства, можеше сам да поеме командването, ако водачът им бъде изваден от строя. До момента той се подписваше за изпълнението на служебните им задължения и се бе провалил. Един от деветимата беше предател. Нямаше смисъл да преглежда досиетата отново. Каквито и основания за подозрения да намереше там, всяко от тях щеше да отнеме много време докато се изясни още повече, че самият човек беше заблудил и него, и Лондон. Нямаше време за сложни анализи, за мъчително бавно проучване на девет отделни живота. Имаше една единствена възможност. Фронтално нападение срещу всеки по-отделно и думата фронт беше част от плана му. След като бе могъл да изиграе ролята на Тайпан, щеше да се справи и с ролята на предателя. Разбираше, че в плана му се крият много рискове, рискове, които нито Лондон, нито американецът Хавиланд биха толерирали, но те трябваше да бъдат поети. Ако планът му не успееше, Шенг Чу Янг щеше да бъде алармиран за тайнствената война, водена срещу него, и контрадействията му биха били равни на катаклизъм, но като цяло Лин Уенцо не смяташе да се проваля. Ако знамението за неуспех се изпишеше от северните ветрове, Нищо друго нямаше да има значение, най-малко неговият собствен живот. Майорът се пресегна към телефона. Натисна бутона на командното табло, с който повика радиооператора от компютърния комуникационен център на Ми 6, специален отдел. Да, сър. Прозвуча гласът от бялата, строго охранявана стая. Кой от Драган Флей е все още на работното си място? Попита Лин, като назова елитната единица от 9 души. Двама сър в коли с номера 3 и 7, но с останалите мога да се свържа след минути. Петима се прибраха в центъра, а на останалите имам телефоните. Една от колите е до киното при пагодата и ще остане там до 11.30, но и с този човек можем да се свържем. Другият е в яхт клуба в Абърдин с жена си и нейното семейство. Тя е англичанка, нали знаете? Лин се засмя тихо. Какво и да приспаднем сметката на семейството от нашия, и без това мизерен бюджет. Дали наистина е възможно, сър, ако да, не може ли аз да заема мястото му в Драганфлей? Не ставай нахален. Извинете, сър, шегувам се, млади човече. Следващата седмица ще те заведа на великолепен обяд. Справяш се отлично с работата си и много разчитам на теб. Благодаря ви, сър. Благодарностите са мои. Да се свържа ли с Драганфлей под тревога? Можеш да се свържеш с всеки от тях, но за тревога и дума да не става. Всички са претрупани с работа и не са имали почивен ден от седмици. Кажи им, че естествено искам всяка промяна в местопребиваването им да се докладва и че за следващите 24 часа имаме достатъчно хора и ако не възникне допълнителен проблем, могат да се прибират в къщи, което не значи да се мотаят по баровете. Кажи им, че ги съветвам да си отпочинат добре. Да, сър. Ще се зарадват, сър. Аз ще обикалям наоколо в друга кола. Сигурно отново ще се обадя. Стой буден. Разбира се, майоре. И така очаквате обяд, млади човече. Ако позволите, сър, каза ентусиазираният радиотелефонист. И казвайки това, знам, че говоря от името на всички ни. Не бихме искали да работим за други го, освен за вас. Печелиш два обяда в паркирания автомобил пред жилищна сграда на улица, Юн Пинг Лин свали микрофона от стойката му върху командното табло. Тук Драган Флей 0. Обадете се. Да, сър. Свържете ме към директната телефонна линия с промяна на частотата на вълната. Ще разбера, че съм включен, като чуя ехото по линията, нали? Естествено, сър. Слабото ехо се появи заедно с сигнала. Майорът набра номера, и след малко му отговори женски глас. Да, господин Жу. Куай, каза Лин, потиквайки жената да побърза. Разбира се, отговори тя на кантонски. Жу на телефона, отговори мъжки глас. Ксинсу, ксиоши. Лин заговори с гърлен шепот. Това беше глас на отчаян човек, който се моли да бъде чут. Шенк, обадете се веднага. Сапфир е изчезнал. Какво? С кого говоря? Майорът натисна вилката и бутона от дясната страна на микрофона. Радиотелеграфистът се появи на секундата. Драганфлей, кажете, от сега нататък се свързва и с личната ми линия, само с промяна на вълната и препраща и всичките обаждания по този начин. Това ще бъде процедурата до второ нареждане. Разбрано. Да, сър, телефонът в колата извъня и майорът подхвана с небрежен глас. Да, майоре. Обажда се Жу. Току-що имах едно много странно позваняване. Обади ми се човек с глас на тежко ранен и ми каза да се свърже с някого на име Шенк. Трябваше да предам, че Сапфир е изчезнал. Сапфир, каза майорът с изострено изведнъж внимание. Не казвай нищо на никого. Жу, проклети компютри. Не зная как става така, но този разговор беше за мен. Това няма нищо общо с Драган Флой. Не казвай нищо на никого. Разбрано сър, Лин запали колата и спря на няколко преки по назапад, близо до улица Танлунг. Той повтори упражнението и отново получи обаждане от домашния телефон. Майоре! Да, току-що ми се обади един, който приличаше на умиращ. Искаше от мен да. Обяснението беше същото. Била е направена опасна грешка и чутото трябваше да се пази в пълна тайна. Лин се обади на още три телефона, като всеки път паркираше колата пред сграда или къща, в която живееше негов подчинен. Всеки тест бе отрицателен. Всеки от хората му се свързваше с него секунди след обаждането и никой не изтича навън, за да се обади от уличен автомат. Едно нещо майорът знаеше със сигурност. Който и да беше внедреният, той нямаше да използва домашния си телефон, за да се свърже. В телефонните сметки се отбелязваха всички набрани номера и след това се проучваха. Това беше рутинна процедура, срещу която агентите нямаха нищо против. Освен това, екстрените разходи за телефонни обаждания на всеки бяха поемани от специалния отдел все едно часа на работа. Двамата агенти от коли 37, след като бяха освободени от работа за вечерта, бяха следващите. Тестовете им бяха отрицателни седем проверени и седем отрицателни. Тези, които оставаха, бяха човекът при пагодата и другият в яхт клуба в Абърдин. Телефонът на майора отново звънна. Звукът ли беше различен или това беше иллюзия плод на неговите тревоги? Да, току-що получих съобщение за вас. Сър, каза радиотелефонистът. Орел до Драганфлайнула. 0. Спешно. Свържете се. Благодаря. Лим погледна в центъра на командното табло към часовника. Беше закъснял с 35 минути за срещата с Хавиланд и легендарния сакат агент от миналото Александър Конклин. Млади човече, каза майорът, като отново поднесе микрофона към устата си. Да, сър, нямам време за нетърпеливия и не толкова важен орел, но не искам да го обиждам. Ще се обади пак и ако аз не отговоря, Искам да обясниш, че не си успял да се свържеш с мен. Разбира се, после ми предай съобщението. С удоволствие, моля. Когато Орел се обади, звучеше доста ядосано. Викаше, че когато има определена среща, тя трябва да се спазва и че. Добре, добре, разбирам, млади човече. Както казваха нашите деди, гръм да удари клюна на Орела. Прави това, което ти казвам, и междувременно след 15 минути се свържи с нашия човек при киното. А щом се обади, директно го прехвърли на моята частота. Като му дадеш номера ми, разбира се, разбира се, сър. Лим продължи с колата на изток от булевард Хенеси през Саутхорн парк. После обърна на юг към Джонстън, след което отново на изток и по улица Бърлус стигна до киното. Влезе в паркинга, и намери място благодарение на полицейската си карта. Имаше съвсем малко хора за прожекцията на страст в ориента, която започваше в полунощ. Доста странен избор от страна на неговия агент. Независимо от това, за да не привлича вниманието към себе си, и понеже имаше още 6 минути, той застана зад тримата чакащи на гишето. След 90 секунди беше платил и взел своя билет. Влезе вътре подаде билета си за проверка и настрои очите си за тъмнината и порнографския филм на далечния екран. Това беше наистина странен избор за човека, който щеше да бъде подложен на теста. Ала майорът си беше обещал никога да не прави прибързани преценки. Но в този случай беше наистина трудно да се въздържи. Не, че харесваше особено човека, който седеше някъде в тъмния салон, и гледаше заедно с крайно концентрираната публика безбройните сексуални упражнения на иначе дърваните актьори. Всъщност не го харесваше, просто отчиташе, че той е сред най-добрите от неговия отбор. Агентът беше арогантен и с неприятен нрав, но храбър по душа. Беше избягал от Пекин, тъй като с всеки изминал час имаше опасност косъмът, на който висеше животът му в комунистическата столица, да се скъса. Там е бил служител с висок пост в силите за сигурност и е имал достъп до ценна информация. Като сърцераздирателен жест на саможертва оставил жена си и малката си дъщеря, запазвайки живота им чрез един оваглен труп, надупчен от куршуми, който по-късно щеше да бъде идентифициран като самия него, герой на Китай, застрелян и изгорен от банда изверги, може би част от наскоро преминалата вълна от престъпления по целия континент. Като всички бъгълци с високи постове, той беше подложен на най-строги тестове и определен да залавя потенциални внедрени шпиони. И така историята на този мъж явно не подхождаше за двоен агент, независимо от филмовите му предпочитания. Другият беше човекът в Абърдин, а той си оставаше голяма загадка за лин. Беше по-възрастен от всички обличаше се безупречно, бивш счетоводител, който показваше такава лоялност, че веднъж Лин дори го направи свой довереник, но бързо се овладя, преди да му разкрие информация, която не трябваше да достига до никого. Възрастта на човека беше близка до неговата и може би за това му беше симпатичен. Женен за англичанка и член на богат яхт клуб посредством брака. Налин изглеждаше невероятно най-близкият му колега Наложил такъв порядък в живота си. Да е бил подкупен от Шенг Чу Янг. Не, невъзможно. Може би трябваше отново да анализира останалите. Не. Сега. Концентрирай се, майорът погледна в страни и видя стълба. Стана, приближи се до нея и изкачи стъпалата за балкона. Прожекционната кабина беше точно срещу него. Почука на страничната врата и влезе вътре. Като тежеста на тялото му щупи ефтината тънка верига на вратата. Тинсхи, изкръщя операторът, на чието колене седеше жена и той бъркаше под полата й. Тя скочи в страни и засрамена извърна лице към стената. Кралска полиция, каза майорът и показа документа си. На никого няма да направя нищо лошо. Повярвайте. Е, тук не е храм за молитви, каза мъжът. По това може да се спори, но наистина не е имаме разрешително, за което редовно се заплаща. Няма да ви противореча. Прекъсна Голин. Полицията просто ви моли за една услуга и едва ли ще е против вашите интереси да я изпълните. Каква е тя? Попита нервно операторът и проследи с поглед изнизващата се през вратата жена. Спрете филма, да кажем, за 30 секунди и включете осветлението. Обявете на публиката, че има повреда, която бързо ще бъде отстранена. Операторът се дръпна. Почти свършва. Ще се развикат. Направете го. Машината спря. Осветлението бе включено и обявлението беше направено чрез високоговорител. Операторът беше прав. Недоволни подвиквания изпълниха салона, придружени от ръкомахания и средни пръсти. Очите на Лин обхождаха публиката. Напред и назад, ред след ред. Ето го неговия човек. Бяха двама агентът се бе навел напред и говореше с човек, когато Лин не беше виждал преди. Майорът погледна часовника си. Има ли долу някакъв телефон? Когато работи, има. Стига да не е счупен. А сега работи ли? Не знам. Къде точно? Под стълбището. Благодаря. Поднови прожекцията след 60 секунди. Казахте 30. Промених решението си. А ти се радваш на привилегиите от една добра работа, защото имаш разрешително, нали? Тия долу са истински животни. Сложи на вратата стол. Бравата е счупена. В флоето под стълбището майорът мина покрай телефонния автомат. Като спря за момент, само да изтръгне спираловидната жица от котията. И продължи навън към своя автомобил. Изведнъж спря. Забелязал телефонна кабина от другата страна на пътя. Отида до нея. Прочете номера. Запамети го и се върна до колата. Седна, запали двигателя, потегли по улицата, за да паркира отново на стотина метра и изгаси фаровете. Прикова поглед към изхода на киното. След минута и 15 секунди беглецът от Пекин се появи и се огледа в двете посоки, очевидно ядосан. После се взря право напред и видя това, което търсеше, това, което Лин очакваше от него, след като телефонът в киното не работеше. Разбира се, телефонната кабина от другата страна на пътя. Майорът набра номера, когато неговият подчинен влезе в кабината. Телефонът извъня, преди човекът да пъхне монетите си. Ксингсу, Ксиоши, Лин се закашля, докато шепнеше. Знаех, че ще намерите телефона. Шенк, свържете се незабавно. Сапфир е изчезнал. Майорът свали микрофона готов да отговори на обаждането от телефонната кабина. Обаждането не дойде. Лин се обърна и отправи поглед към пластмасовата кабинка. Агентът беше избрал друг номер, но не говореше. Човекът в Абардин беше чист. Майорът слезе от колата, прекуси пътя и стигна до сенките на отсрещните дървета, без да изпуска от очи кабинката. Стоеше в относителната тъмнина, като се движеше бавно и проклинаше гените, които му бяха дали този ръст. Без да излиза от сянката, той се приближи към кабината. Беглецът бе на два метра от линз гръб към него и говореше развълнувано. Кой е Сапфир? Защо точно този телефон? За какво му трябва? Не. Казах ти, че използва името на водача. Да, неговото име. Без никакъв код или символ. Абсолютна лудост. Лин Уензо чу всичко, което искаше да чуе, извади автоматичния си пистолет и бързо излезе от тъмнината. Прекъснаха филма и запалиха осветлението. Куриерът и аз бяхме. Затвори телефона, заповяда майорът. Предателят се обърна. Ти, извика той. Лин изблъска навътре двойния агент и тресна слушалката. Достатъчно, изрева той. Изведнъж усети ледено острие, което се заби в корема му. Беглецът дръпна ножа и го вдигна за втори удар. Лин натисна спусъка. Звукът от изстрела проехтя по тихата улица и двойният агент падна на земята с разкъсано от куршума гърло, откъдето бликна кръв и на мокри студения бетон. Ни, мейт, извика някой отляво на майора, изричайки проклятие. Това беше човекът, с когото агентът бе разговарял в киното. Той вдигна пистолета си и стреля, докато огромното тяло на майора го нападна и се стовари отгоре му като стена. Зейна рана близо до дясното рамо на Лин, но убиецът беше загубил равновесие. Лин стреля отново. Човекът се строполи на земята. Беше мъртъв. От другата страна на улицата порнофилмът беше свършил и ядосаната тълпа започна да излиза. С последните остатъци от огромната си сила тежко раненият Лин повдигна телата на двамата мъртви конспиратори и смъка ги завлече до колата си. Няколко души от публиката го изгледаха, сякаш не промяха на напълно видяното. Малко преди да стигне до колата си, той отново се обърна. Те продължиха да го зяпат с безразлични погледи. Алекс Конклин се изправи от стола и шумно завлачи протезата си, докато стигна до тъмния прозорец. Какво по дяволите, искате да кажа? Попита той посланика. Че при създалите се обстоятелства съм постъпил по единствения възможен начин, единствения, който би предизвикал Джейсън Борн да се задейства веднага. Хавиланд вдигна ръка. Преди вашия отговор трябва да ви кажа, че Кетрин Стейплс не се съгласи с мен. Тя смяташе, че е трябвало директно да апелирам към Дейвид Уеб. Той е ученик на далечния изток, експерт, който би разбрал цената на всички залози на трагедията, която може да проистече. Тя е била луда, каза Алекс. Той щеше да ви каже да се разкарате. Благодаря за това, кимна с глава дипломатът. Но почакайте, прекъсна го Конклин. Той щеше да ви откаже не защото смята, че грешите, а защото сам се съмнява в собствените си сили. А когато сте отвлекли Мари, това просто механично го е върнало назад и го е накарало да бъде човекът, който той искаше да забрави. Е, ти наистина си гадно копеле, мръсник такъв. Внезапно се разнесе звук от сирени и лъчи от фарове започнаха да кръстосват стъклата на прозореца. Оглушителни изстрели, придружени от резки спирачки и удар в метал, изпълниха вечерния мрак. Посланикът и човекът от Цере уприклекнаха на пода, след секунди всичко свърши. И двамата се изправиха и в този момент вратата с трясък се отвори. В очертанията й се появили Нуензо с окървавени гърди и стомах и се улюля, носейки две мъртви тела под всяка мишница. Ето го вашия предател, сър, каза майорът, изпускайки двете тела. И мой колега, с тези двамата, предполагам, че Драган Флей е в безопасност от шенк. Уензо подбели очи, падна на пода и изтена. Извикайте линейка, закрещяха Виланд на скупчените около вратата хора. «Вземете превързочни материали, нещо за дезинфекция, каквото намерите», викаше Конклин и се затича доколкото можеше към падналия китаец. Спрете проклетата кръв 29. Борн седеше в тъмнината на задната седалка. От лунната светлина и силуетите на дърветата, странни отблясъци и сенки играеха в купето на автомобила. В определени моменти неочаквано той се навеждаше напред и притискаше цевта във врата на своя затворник. Само гледай да свърнеш от пътя и получаваш куршум в главата. Нали ти е ясно? И винаги неизменно следваше един и същи отговор, произнесен с характерен британски акцент. Не съм глупак. Ти си зад мен и имаш оръжие, а аз не мога да те видя. Джейсън беше изкубнал огледалото за обратно виждане без никакво усилие. Тогава аз съм Твоите очи, аз ще съм и краят на Твоя живот. Разбрано. Бившият офицер от Кралския десантен батальон повтаряше, без да променя израза на лицето си. Пътната карта беше в скута на Джейсън, фенерчето в лявата ръка, а пистолетът в дясната. Борн бе проучил пътищата, водещи на юг. Постепенно Джейсън все по-ясно осъзнаваше, че времето е негов враг. Въпреки че дясната ръка на убиеца беше изцяло обездвижена, Борн знаеше, че не може да мери сили с по-младия. Бурните последни дни бяха оказали своето въздействие в физически и психически план. А също, независимо дали Джейсън Борн искаше да си го признае или не, и в емоционален. Дори Борн да не го признаваше, то всяка клетка от тялото на Оеб крещеше: Остави ме на мира, ти не си ми полезен с нищо. От време на време Джейсън усещаше нажежаването на клепачите си. Той рязко ги отваряше и щипеше до кръв чувствителната плът от вътрешната страна на бедрото си. Спомни си отново максимата, която беше откраднало от теко. Сънят е оръжие, не го забравяй никога. Забрави го еко, храбри еко, няма време за почивка, нито място. Както приемаше своята самооценка, трябваше да оцени и състоянието на своя пленник. Убиецът беше непрекъснато на штрек. Това се забелязваше по реакциите му зад волана, тъй като Джейсън му беше наредил да кара с сравнително висока скорост по тъмните непознати пътища. Очите му, когато ги зърнеше, все шареха, а той ги виждаше често, когато казваше на обиеца ту да намали, ту да завие по някакъв път вляво или вдясно. Тогава имитаторът леко извръщаше глава и така отблизо лицето му шокираше Джейсън. Въпросите на десантчика бяха повърхностни, отнасящи се само до заповедите, отправени към него. Но всъщност той правеше непрекъсната оценка на физическото и умственото състояние на човека от задната седалка. Беше трениран убиец, смъртоносна машина, която знаеше, че оцеляването е в пряка зависимост от спечеленото надмощие над врага. Той гледаше и слушаше притен в очакване на момента, когато клепачите на неговия неприятел Можеха да се затворят за кратък момент, или когато оръжието изведнъж паднеше на земята, или пък когато главата на врага можеше за миг да се отпусне назад. Това бяха знаците, които той очакваше, моментите, в които със светкавична бързина би могъл да обърне положението в своя полза. При тези обстоятелства защитата на борна зависеше напълно от умственото му състояние, от това непрекъснато да прави най-малко очакваното. Така че психологическото равновесие да бъде на негова страна. Но колко дълго можеше да продължи това? Щеше ли самият той да издържи? Времето беше главният му враг, убиецът пред него беше второстепенен проблем. Трябваше да продължава да мисли, да накара въображението си да работи. Равновесието. Трябваше да го задържи на своя страна. Мисли, действай, прави най-малко очакваното. Той свали заглушителя от цефта на пистолета си, насочи го към десния страничен прозорец и натисна спусъка. Експлозията беше оглушителна и звукът от пръснато стъкло се сля с нея. За какво по дяволите беше това? Извика имитаторът, здраво стиснал волана. Искам да те науча на някои неща за равновесието, отговори Джейсън. Трябва да ти стане ясно, че аз съм неуравновесен човек. Със следващия изстрел мозъкът ти би могъл да се разтеле върху предното стъкло. Ти си шибан психопат. Ето какво си. Радвам се, че разбираш. Картата. Едно от преимуществата на този вид пътни карти бяха обозначените с звездички гаражи край главните пътища, които работят 24 часа в денонощието. Човек трябваше само да помисли за всеобщото объркване, което би настъпило от непрекъснато развалящия се военен и правителствен транспорт, за да разбере необходимостта им. И разбира се, те бяха добре дошли за Борн. На около 4 мили по този път има бензиностанция, каза той на убиеца. Спри колата и напълни резервуара, без да обелиш дума с някого. Ако се опиташ, естествено, ще бъде ужасно глупаво, защото не говориш езика. Трябва да запомниш няколко думи, от които се нуждаеш. А ти говориш ли езика? Да, за това аз съм оригиналът, а ти обикновен фалшификат. Е, така да бъде мистер оригинал. Джейсън отново стреля, като отнесе остатъка от прозореца. Фалшификат изкръщя той, извисявайки глас над вятъра. Запомни това. Времето беше враг. Той изброи на ум нещата, които притежаваше, а те не бяха много. Парите бяха главният му кос. Имаше повече, отколкото стотина китайци можеха да спечелят за неколко стотин живота, но те сами по себе си не означаваха нищо. Единствено времето имаше значение. Ако по някакъв начин можеше да се измъкне от огромната китайска земя, това трябваше да стане по въздуха. Отново се вгледа в картата. Пътят до Шанхай щеше да продължи 15 часа, ако колата издържеше, ако той издържеше и ако успееха да се промъкнат през проверките по пътищата, тъй като той добре знаеше, че е сигнализирано на всички постове за двама западни терористи, които ще се опитат да преминат. Щяха да ги заловят, щяха да заловят и двамата. А дори и да стигнаха до Шанхай, колко ли осложнения щяха да се появят след това? Имаше вариант. Винаги има още варианти. Беше наистина лудост, дори да се мисли за това, но друг начин нямаше. Времето е твой враг. Направи го. Нямаш избор. Той загради с кръгче малко обозначение в покренините на град Джинан. Едно летище. Утрото настъпи. Всичко беше пропито с влага. Земята, високата трева и металната ограда блестяха от утринната роса. Единствената писта представляваше черна ивица, Врязваща се в полето с ниско окосена трева, която беше наполовина зелена от днешната руса, наполовина обгорена от вчерашното неистово слънце. Черният седан беше паркиран в страни от пътя за летището и отново покрит склони. Имитаторът беше обездвижен още веднъж, този път от към палците. Като опря пистолета в дясното му слепоочие, Джейсън заповяда на убиеца да навие двете макари, свързани с тел около всеки палец, като самото стягане се осъществяваше от приплъзващите се възли и след това преряза тълта с резачката при карите, а свободните краища върза стегнато около китките му. Както десантчикът разбра, с всяко леко движение, извиване или разделяне на ръцете в страни, Телта се впиваше дълбоко в плата му. Ако бях на твое място, каза му Борн, щях да внимавам. Представяш ли си какво е усещането да си без палци? Или с прерязани китки? Мръсен техничар. По-добре ми повярвай. Оттатък пистата запалиха осветлението в едноетажната постройка с дълга редица прозорци от към тяхната страна. Джейсън взе вързопа с дрехи, който носеше, развърза двата стягащи колана. Нахвърля дрехите по тревата и после ги подреди. Имаше голяма куртка в стил мал, Огромни смачкани панталони и платнена шапка с козирка, която беше част от това облекло. Той облече куртката и я закопча над тъмния си половер, сложи шапката и се изправи, като навлече панталоните направо върху своите. Стегна ги с колан на кръста. Поизглади куртката и се обърна към убийца, който го наблюдаваше любопитно и с почуда. Иди до оградата, каза Джейсън, наведе се и бръкна всяка си. Застани на колене и се наведи напред. Продължи и извади найлоново въже с дължина около 2 метра. Да те видя как забиваш лицето си в мрежата. Очите напред. Бързо. Убиецът направи исканото. Вързаните му ръце се намираха между тялото и оградата, а главата му бе притисната в телената мрежа. Борн бързо се приближи и със сръчни движения провря въжето през квадратчетата от дебела тел. После го издърпа и го върза с два възела на тила на убиеца. Всичко това с такава сръчност и толкова неочаквано, че бившият офицер не успя дори да гъкне, преди да разбере какво става. Кой по дяволите си ти, Господи? Както онзи маняк отбеляза за дънжу, преди да му отсече главата, от тук не можеш да избягаш, майоре. Ще ме оставиш тук, попита убиецът за шеметен. Не ставай глупав. Ние сме като две части на катамарана. Където съм аз, там си и ти. Всъщност ти тръгваш пръв. Накъде? През оградата, каза Джейсън и извади резачката за тел от сака, след което започна да изрязва отвор около торса на убийца и въздъхна, когато разбра, че телта беше много по-мека от онази на оградата на резервата. След като очертанията бяха готови, Борн пристъпи напред и постави крак между плешките на имитатора. Прехвърли върху крака си цялата тежест на тялото. И с всичка сила блъсна напред. Убиецът и парчетата от оградата паднаха на тревата от другата страна. Исусе, изкрещя от болка десантчикът. Много ти е смешно, нали? Сериозен съм като гробарска лопата, отвърна Джейсън. Всяко движение, което правя, е много добре премислено и напълно сериозно. Изправи се и не повишавай глас. Но аз съм вързан за идиотската ограда. Парчето е свободно. Изправи се и се обърни. С несигурни движения убиецът се изправи и се олюля на краката си. Борн разгледа творението си. Гледката на това парче телена мрежа, прикрепено към горната част на тялото и минаващо пред лицето, сякаш се крепеше на издадения напред нос, наистина беше смешна. Но причината, поради която бяха тук, никак не беше смешна. Само когато убиецът беше обезопасен, по такъв начин, и стоеше пред очите му, Рисковете бяха елиминирани. Джейсън не можеше да контролира онова, което бе извън погледа му, а това, което не виждаше, би могло да му струва живота. И което е по-важно, живота на съпругата на Дейвид Уеб. Борн се пресегна и сряза възела отзад, при което оградата падна на земята, и преди убиецът да може да се осъзнае, Джейсън намота въжето около главата му и го вдигна нагоре, така че да минава през устата му. Той стегна въжето още, докато челюста на десантчика се отвори и устата му се превърна в тъмна дупка, свенец от бели зъби. От гърлото на убиеца долетяха нечленоразделни звуци. Как се чувствате, майоре? Попита Борн, докато връзваше отзад останалата дължина от 50 см. Видях дънжу и останалите. Те не можеха да говорят, можеха само да се давят в собственото си повръщано. Ти също ги видя и тогава се хилеше. Е, как е сега? О, да, забравих, че не можеш да говориш. Той блъсна убиеца напред и хвана раменете му, като го накара да върви наляво. Ще минем към края на пистата, каза той. Мърдай! Докато вървяха през тревата, Борн разгледа относително примитивното летище. Оттатък едноетажната постройка имаше малка кръгла сграда, остъклена отпред. Но без никаква светлина вътре, освен един прожектор в централната част на покрива. Тази сграда беше чакалнята на Джинан, а слабо осветеният четвъртит силует на покрива командната кула. На около 60 на метра вляво се виждаше огромен ремонтен хангар с висок покрив и подвижни стълби близо до широко отворените врати. Той беше очевидно пуст, работниците още не бяха дошли. Надолу към южния край на пистата се открояваха едва пет самолета. Металът им блестеше на утринното слънце. Летището Джинан беше само помощно, но несъмнено и то, като повечето летища в Китай, биваше усъвършенствано в стремежа за повече чужди инвестиции. Разбира се, много работа трябваше да се свърши, преди то да може да функционира като международно. Ще влезем в хангара, прошепна Борн и побутна убиеца в гърба. И запомни, ако вдигаш шум, хората наоколо ще те убият преди мен. А аз ще имам възможност да избягам, защото ти ще ми я дадеш. Не се съмнявай в това. Залегни. На около 30 крачки от тях се появи пазачът. Току-що излязъл от тъмния хангар. На рамото му висеше пушка. Той протегна ръце и се прозя. Борна разбра, че това е моментът да действа, друг удобен случай едва ли щеше да има. Убиецът лежеше на земята с отворена уста, вързаните стел ръце бяха под него. Като хвана свободния край на въжето и изправи главата му, Джейсън направи две бързи примки около врата му. Помръднеш ли, задушаваш се, прошепна Борн и се изправи. Бързо изтича до стената на хангара, стигна до ъгъла и надзърна в посоката, на където беше тръгнал пазачът. Мъжът стоеше неподвижно. Тогава Джейсън разбра. Той уринираше. Борн заби крак в тревата и стартира напред, като удари човека в основата на гръбнака. Онзи се строполи в безсъзнание. Джейсън го извлече назад до ъгъла и после до мястото в тревата, където неподвижно лежеше убиецът. «Има на какво още да се учиш, майоре», каза Борн, като махна примката от врата му. Фактът, че тази примка не би могла да причини нищо повече от леко пристягане и това, че десантчикът не го разбра, беше показателен. Неговият пленник не можеше да мисли пространствено. Не стресът задвижваше въображението му, а само произнесената смъртна заплаха. Трябваше да вземе предвид това. Стани! Нареди му Борн. Убиецът стана и пое въздух с широко отворената си уста. Очите му бяха пълни с омраза. Помисли за еко, каза Борн със същото чувство. Извини ме, имах предвид, Дънжо, човека, който ти върна живота. Този живот в последствие много ти хареса, нали? Чуй ме сега и ме чуй добре. Искаш ли да ти сваля въжето? Аха, и сте убиецът и закима с глава. И да ти освободя палците? Аха, аха. Но както се казваше в добрите стари времена, продължи Джейсън и измъкна пистолета от колана си. Имам някои условия. Нали схващаш? Или ще се измъкнем от тук живи, или ще изчезнем, като тленните ни останки ще бъдат предадени на китайския огън. Останки сами по себе си без минало и бъдеще и, разбира се, без спомени. Виждам, че те отекчавам. Е, съжалявам, няма да те развържа тогава. А, добре, щом настояваш. Разбира се, няма да ти давам оръжие и ако те видя, че искаш да се здобиеш с някакво, ще те застрелям. Но ако се държиш прилично, има малка възможност да се измъкнем от тук. И още нещо, каза Джейсън и развърза въжето отзад, докато то падна около раменете му. Това е найлон, или полюретан, или все едно как го наричат. Когато се нагрее, се подува като гъба и няма начин да се развърже. Ще бъде вързано здраво около глезените ти и ти едва ще можеш да пристъпваш и всичко това само защото съм техничар. И аз е ли съм? Убиецът Кимна и Борн рязко го удари в сгъвката на крака, като го прати на земята. От палците му течеше кръв. Джейсън мина от предната му страна и пъхна цевта на пистолета в устата му, докато развързваше втория възел на тила. Боже всемогъщи! Извика убиецът, когато въжето бе освободено. Радвам се, че си така религиозен, каза Джейсън, остави оръжието на земята и бързо омота въжето около глезените му, като пред всеки глезен направи по един подобен възел, след което с запалката си подпали краищата. Това е необходимо. Той вдигна пистолета си и го опря в челото му, докато размотателта от китките му. Готов си и внимавай с палците, наранени са. Дясната ми ръка е омекнала като бисквите на торта, каза англичанинът и смъка започна да развързва възлите около палците си. Накрая ги освободи и засмука кръвта от раните си. Нуждаете ли се от нещо друго, мистер Борн? Превръзки. Пръстите ми кървят. Колко си образован. Борн взе сака си и го пусна пред десантчика, като с пистолета държеше на мушка челото му. Бръкни вътре. Ролото лейкопласт е най-отгоре. Намерих го, каза обиецът, като бързо размота от лентата и навина всеки палец. Това нещо е жестоко, за когото и да било. Помисли за Дънжу, каза Борн рязко. Той искаше да умре за Бога. Какво трябваше да направя аз? Нищо, защото ти си нищо. Той ме превърна в теб. А, за това нямаш достатъчно талант, каза Джейсън Борн. Просто ти липсва. Нямаш пространствено мислене. Това пък какво значи? Поумувай. Делта си се изправи. Сега стани. Кажи ми, каза убиецът и стана, загледан в цевта срещу себе си. Защо аз? Защо скъса с твоя бизнес, с твоите задачи? Защото никога не съм бил в този бизнес. Внезапно светлина заля цялото поле, жълтите маркери от страни на пистата светнаха. От централната сграда изкочи група хора и една част влезе в тъмния отвор на хангара, а друга тръгна към редицата ниски постройки от дясната му страна, Откъдето след малко се разнесе рев на двигатели. Светлините в терминала бяха запалени, изведнъж всичко наоколо се раздвижи. Вземи куртката и шапката. Посочи Борн към лежащия в безсъзнание до тях. Облечи ги, няма да ми станат. По-късно Савил Роу ще ги преправи специално за теб. По-живо. Имитаторът го направи, но дясната ръка му създаваше такъв проблем, че Джейсън трябваше да му държи ръкава. Борно пря оръжието си в гърба му и двамата изтичаха към стените на хангара и тръгнаха по край тях, докато стигнаха до края. Съгласен ли си по този въпрос? Прошепна Борн и погледна лицето, което толкова му напомняше неговото преди години. Или ще се измъкнем, или ще умрем. Разбрано, каза десантчикът. Онова копеле с мече е напълно побъркано. Искам да се махна от тук. Преди беше на съвсем друго мнение. Ако бях издал мислите си, оня маняк щеше да се обърне срещу мен. Кой е той? Никога не съм знаел името му. Имах само няколко свръзки, които трябваше да ме заведат при него. Първата беше човек на име Суянг от гарнизона в Гуандунг. Чувал съм това име. Наричат го още свинята. Може би името е точно. Не знам. И после за мен трябваше да се остави номер на пета маса в казиното. Кампек в Макао, прекъсна го Джейсън. И после трябваше да се обадя на този телефон и да говоря на френски. Този Суянг е един от малкото тук, които говорят езика. Той определя времето на срещата, а мястото е винаги едно и също. След това пресичам границата и отивам до едно високо плато в планината, където при мен идва куриер и ми дава името на мишената и половината от цената на убийството. Гледай, приближава се към края на пистата. В главата ти е опрян пистолет. Разбрано. Обучението ти включваше ли каране на самолет? Не, само да скачам с парашут. Е, това няма да ни помогне в случая. След като се спусна от яркото небе, кацащият самолет се приближи към края на пистата. Колесниците леко докоснаха бетона и блестящото тяло на самолета, профуча покрай тях с оглушителния звук от включения реверс. Накрая на пистата толовището спря и пое към чакалнята. Кай Гуанки Ки Ю извика един човек и посочи към трите цистерни с гориво, паркирани от на пистата, като обясняваше точно коя трябва да тръгне към самолета. «Ще зареждат», каза Джейсън. «Ще излитат пак след това», да се качим и ние. Убиецът се обърна. Очите му умоляваха. За Бога, дай ми нож или каквото и да е. Нищо няма да ти дам. Но аз мога да помогна. Това шоу го организирам аз, майоре, не ти. Ако ти дам нож, ще видя корема си разпран. До лоунг ся, извика същият глас пред хангара. Фанг сонг, продължи, като инструктираше хората да останат по местата си. Самолетът щял да се отдалечи от чакалнята и първата от трите цистерни щяла да излезе да го посрещне. Една част от екипажа слезе от самолета и той отново потегли към мястото, където щеше да се извърши зареждането. Цистерната също тръгна към него. Около нея се събраха хора, които започнаха да развиват дебелите маркучи. Ще продължи 10 минути, каза убиецът. Това е китайски вариант на модернизиран 10-3. Самолетът спря, двигателите бяха огасени и хората от поддръжката избутаха до мястото подвижните стълби и се качиха върху крилата. Шлюзите бяха отворени и на крайниците притегнати. Работниците от групата непрекъснато си подвикваха. Изведнъж люкът в центъра на фюзелажа се отвори, отвътре безпусната стълба и двама мъже в униформа слязоха по нея. Пилотът и штурманът, каза Борн. Проверяват внимателно всяко нещо, което тези хора правят. Трябва точно да определим момента на действие, майоре. Когато каже мърдай, мърдаш. Естествено, съгласи се убиецът. Когато вторият човек застане на първото стъпало. Горе-долу тогава. Чакай! Цистерната! нощният вариант на 4 юли ще трябва да се повтори и тук. Ако гръмне тя, отива и целият самолет. Не тази цистерна. Поклати глава Джейсън, загледан в далечината. Онази там. Борн посочи към двете цистерни от страни на пистата. Ако гръмнат те, първата заповед към пилота ще бъде да махне самолета от това място. Да, и така ние ще бъдем много по-близо. Да го направим. Не, поправи го Джейсън. Ти ще го направиш. Точно както ти кажа, и с пистолет на сантиметри от главата ти. Мърдай! Те изтичаха обратно до цистерната, използвайки суматохата около самолета. Пилотът и штурманът даваха заповеди на работниците от поддръжката. Борн нареди на десантчика да клекне пред него, докато той извади от сака ролото лейкопласт. Измъкна ножа си от колана, свали един от мъркучите и го пусна на земята, като плъзна ръка до мястото, където влизаше в резервуара. Внимавай, майоре, наблюдавам те. Доближи се до мен, като се движиш бавно. Казах, че искам да се махна от тук. Няма да направя нищо. Разбира се, че искаш, но имам предчувствие, че би искал да свършиш работата сам. И презум не ми е минавало. Тогава не си моят човек. Благодаря. Наистина, на мен би ми минало. Колко ще продължи зареждането? Още две-три минути доколкото мога да преценя. А точно ли ти е преценката? след 20 на специални мисии в Оман и Йемен, струва ми се да. Самолетите там бяха подобни. Не повече от 2 или 3 минути. Добре, върни се на мястото си. Джейсън проби маркуча с ножа и направи малък разрез, достатъчен, за да позволи постоянно изтичане на бензин. Изправи се и насочи към убиеца оръжието си, докато му подаваше ролото лейкопласт. Размотай около 2 метра и го намокри с бензина, който тече от тук. Убиецът се наведе и изпълни инструкциите на Борн. Сега, продължи Джейсън, пахни края на лентата в разреза на Маркуче. По-навътре. Използвай палците си. Ръката ми се движи трудно. Но лявата ти е здрава. Натисни го навътре. Борн бързо се обърна към заредения вече самолет. Преценката на десантчика беше точна. Хората вече слизаха по стълбите и навиваха маркучите пилотът и другият от екипажи извършваха последна проверка. Щяха да се отправят към входния люк след по-малко от минута. Джейсън бръкна в джоба си, извади котия кибрит и я хвърли към убиеца. Пали! Бързо! Ще гръмне като проклета пръчка нитроглицерин. Ще полетим към небето, особено аз. Няма да стане, ако го направиш както трябва. Сложи лейкопласта на тревата. Тя е влажна да забавим огъня. Бързо, направи го. Готово, пламъкът подскочи в края на платнената лента и започна бавно да напредва. Мръсен техничар прошепна убиецът под нос и си изправи. Застани пред мен. Нареди Борн и прикачи сака към колана си. Тръгни право напред и свира мене, както направи Флоуо. Исус е Христе. Ти беше. Движи се, Цистерната се отдалечи от самолета, след което описа кръг и тръгна към мястото, където бяха паркирани другите две. Тя направи още един завой и спря точно до цистерната, към чийто резервуар напредваше коварният пламък. Джейсън обърна глава назад, очите му бяха приковани в запалената лента. Пламъкът беше стигнал до самия край. Една изкра беше достатъчна да взриви резервуара и да предизвика верижна експлозия на другите две цистерни. Всеки момент. Пилотът даде знак на штурмана. Двамата се заискачваха към люка. По-бързо, извика Борн. Бъди готов да бягаш. Кога? Ще разбереш сам. Дръж раменете си ниско, преви и проклетия си гръбнак. Те завиха надясно към самолета и по пътя се разминаха с група работници от персонала по поддръжката, които се бяха отправили към хангара. Гонгини, извика Джейсън, предупреждавайки свой колега, че е забравил комплект инструменти до самолета. Гонгио извика човек от края на групата, като хвана ръката на Джейсън и му подаде котията с инструменти. Очите им се срещнаха и работникът изкриви лице от ужас. Тиан Ей, викна той. Моментът настъпи. Цистерната експлодира – изпращайки огнени кълба в небето и горещи късове метал във всички посоки. Работниците нададоха ужасни крясъци и се пръснаха на където им видят очите. Бягай, е", викаше Джейсън. Убиецът нямаше нужда от наставления и двамата изтичаха до самолета и нагоре към отвора на люка, откъдето пилотът гледаше изумен навън, а штурманът замръзна по средата на стълбата. Куай, кресна Борн, пазейки лицето си скрито, и натискайки главата на десантчика надолу към металните стъпала. Иофеи. Каза той на пилота да махне самолета от мястото на огъня и добави, че е от техническия персонал. Втората цистерна с грохот се разлетя на парчета и на мястото се образува огнен гейзер. Прав сте, извика пилотът, грабна за рамото своя помощник и го повлече навътре. И двамата се втурнаха към пилотската кабина. Това беше моментът. Влизай вътре извика бор на десантчика и в този момент последва третата експлозия. Разбрано, изрева обиецът и изправи тяло, за да побегне нагоре по стълбата. В този момент, точно в мига на последвалия взрив и запалването на самолетните двигатели, обиецът се извъртя и заби крак в слабините на Джейсън, докато ръката му се протегна да избие оръжието. Джейсън беше готов за това с всичка сила удари глезена на десантчика с цевта на пистолета, вдигна оръжието и нанесе втори удар по лявото му слепоочие. Потече кръв и тялото се свлече на стълбата. Борн се изкачи нагоре и го изтегли през люка. Издърпа вратата и затвори двете брави. Самолетът тръгна наляво. Далеч от мястото на огъня. Джейсън извади от сака второ найлоново въже и върза здраво китките на убиеца. За десантчика нямаше начин да се освободи, но за всеки случай Джейсън сряза въжето, съединяващо глезените му, раздели краката и завърза всеки един с две примки за шията му. Той се изправи и тръгна към пилотската кабина. Самолетът сега беше точно срещу началото на пистата и двигателите му внезапно замлъкнаха. «Кайба!» – каза Борни и опрят се в на оръжието си в тила на пилота. Штурманът се обърна. Борн заговори на чист мандарин. Гледайте в индикаторите и се пригответе за излитане, след което ми дайте картите, с които разполагате. Няма да ни разрешат излитане, извика пилотът. Трябва да качим петима правителствени служители. Къде отиват те? В Баудинг. Това е на север, каза Борн. Северо-запад, уточни штурманът. Добре, тръгнете на юг. Няма да разрешат. Вашето първо задължение е да спасите този самолет. Не знаете какво става отвън. Може би саботаж, бунт или възстание. Правете това, което ви казвам, или сте мъртви и двамата. Хич не ме интересува. Пилотът обърна глава назад и погледна Джейсън. Вие сте чужденец. Говорите китайски, но сте чужденец. Какво ще правите? Поемам командването на самолета. Пистата пред нас има достатъчна дължина, Излитайте На юг. И ми дайте въздушния план. Спомените се появиха. Далечни звуци, далечни картини, далечна грамотевица. Сней Клейди, сней клейди. Отговори, какви са вашите координати? Потегляха към там Куан и Делта не нарушаваше тишината. Той с точност знаеше къде се намират, а това беше най-важното. Сайгонското командване да върви по дяволите. Ясно беше, че няма да даде на Северен Виетнам никакви сведения къде отиват. Ако не можете да отговорите с ней клейди, стойте под 2000 метра. Говори ви ваш приятел, задници такива, тук долу нямате много като мен. Над 2500 радарите им ще ви засекат. Зная това, Сайгон, и пилотът ми го знае, дори и да не му харесва, но въпреки всичко няма да отговоря. С ней клейди напълно ви изгубихме. Някой от вас може ли да разчете въздушния план? Да, Сейгон, мога да разчета всеки въздушен план, да не мислиш, че ще излетя и ще оставя всичко във вашите ръце. Чужденецо, ти си полудял, извика пилотът. Да призовавам ли на помощ духовете? Това е тежък самолет, а върховете на дърветата са високи. Затваряй си устата, каза Джейсън, проучвайки въздушния план. Набери височина, това е всичко. Глупаво е, запротестира пилотът. Един пове на въздушно течение и сме запратени в гората. Според прогнозата за времето не се очаква турбуленция. Но това се отнася за по-голяма височина, извика пилотът. Изобщо не разбираш рисковете. Десет точки за китайските въздушни сили. Добре, направете завой на 160 градуса за две минути и половина и се изкачете до височина 300 метра. Ще бъдем над вода. Ще попаднем в обсега на японците. Ще ни свалят веднага. Изкарайте бял флаг или по-добре аз ще се свържа с тях по радиото. Ще помисля. Може дори да ни ескортират до колон. Колон подскочи пилотът. Там ще ни разстрелят. Възможно. Но не и с мен. Вижте, като направим едно обобщение, аз трябва да стигна до там без вас. Не мога да си позволя да ви видят заедно с мен. Това, което казвате, няма никакъв смисъл. От вас си иска да направите завоя, когато ви кажа. Джейсън изчисли скоростта и пресметна разстоянието, което му беше необходимо. През прозореца видя, как китайският бряг остана зад тях. Погледна часовника си, бяха изминали 90 секунди. Направете завоя, капитане. И без да ми казвате, щях да го направя. Извика пилотът. Не мога да се меря с божествените камикадзе. Не летя към смъртта си. Не дори и в името на святото ви правителство. За него пък най-малко. Времената се менят, каза Борн. И нещата заедно с тях. Снейк Лейди, Снейк Лейди. Ако ме чувате, махнете се оттам и се върнете в базата. Нямате никакъв шанс. Чувате ли ме? Делта, какво смяташ да правиш? Да продължа да летя, мистер. След три минути ще можем да изчезнем от тук. За мен добре. А вашите хора и вие? Ще се оправим. Самоубивате се, Делта. Така е. Скоростта стоеше твърдо на 370 мили в час. Маршрутът, който Джейсен избра, минаваше през протока Формоза и продължаваше по край Лонхай и Шанто на китайския бряг, и Синшо и Феншан от страна на Тайван. Цялата дължина беше около 1430 мили. Това щеше да отнеме 4 часа плюс-минус някакви си минути. Външните острови северно от Хонг-Конг щяха да се покажат след не повече от половин час. На два пъти ги викаха по радиото, веднъж от националния гарнизон в Коемой и втория път от патрулен самолет на Траопинг. Всеки път Борн се намесваше и обясняваше, че са подирите на тайвански кораб, който пренася стоки за континента. А във втория случай дори декларира – че като част от силите за сигурност на Народната република претърсват бреговете, тъй като били получени сведения за плавателни съдове, пренасящи контрабандни стоки, които явно са заблудили патрулите на Раопинг. В този последен разговор той бе не само арогантен, но и използва името на високопоставен член на правителството и номера на идентификацията на мъртвия конспиратор, който лежеше под руската лимузина в Птичия резерват. Джинг Шан. Дали му повярваха или не, нямаше голямо значение. Животът и без това беше достатъчно сложен. Да става каквото ще. Къде е вашата екипировка? Попита Джейсън, като се обърна към пилота. Аз летя с нея, отвърна пилотът. Както знаете, а може би не знаете, нямам карта с координатите на полетите. Може всеки момент да се сблъскаме с 12 самолета наведнъж. Лети много ниско, каза Борн. И видимостта е добра. Ще се надявам на вашите очи да не се наденем на някого. Вие сте луд, извика штурманът. Напротив, смятам да се върна към здравия разум. Къде е оборудването ви в случай на злополука? По начина по който правите всичко, се съмнявам дали сте с ума си. Какво оборудване? Въздушни раници, уреди за сигнализация, парашути. Пресвети духове. Къде? В отделението в задната част на самолета, вратата вдясно по коридора. Те са само за екипажа, добави штурманът. Така и трябва, каза Борн. Как иначе ще си вършите работата? Лудост. Отивам там, господа, но оръжието ми ще бъде насочено към вас. Дръжте курса, капитане. Аз съм много чувствителен и с голям опит. Ако усетя най-слабото отклонение от курса, и двамата сте мъртви. Разбрано. Манияк. Борн стана и тръгна назад, като прескочи лежащия си пленник, който се беше отказал от намерението си да се освободи. Кръвта от дясното му слепоочие се беше съсирила. Как се чувствате, майоре? Направи грешка. Какво друго искаш? Искам топлото ти тяло в колон. Това е, което искам. Така че е някой кучи син да ме изправи на разстрел. От теб зависи. След като аз свърша всичко, някой кучи син може да ти даде медал, ако си изиграеш картите правилно. Ти си мистик на мистиците, Борн. Какво значи това? Ако имаш късмет, ще разбереш. Хиляди благодарности, извика англичанинът. Не на мен. Ти ми даде идеята. Попитах те дали обучението ти е включвало управление на самолет. Спомнеш ли си какво ми отговори? Какво? Каза, че единствено знаеш да скачаш от тях. Боже, милостиви! Десантчикът, със здраво прикрепен към гърба парашут, беше завързан прав между две седалки, като дясната му ръка беше изгъната към кордата за отваряне на парашута. Изглеждаш като распнат, само че ръцете би трябвало да са разперени в страни. За Бога ще ти дойде ли умът в главата? Прости ми. Второто ми его се опитва да се изрази. И не прави нищо глупаво, защото ще излетиш през този люк, копеле такова, Разбрано. Разбрано. Джейсън отиде до пилотската кабина, взе картата и се обърна към командира. Колко остава още? В Хонг-Конг сме след 6 минути, ако не се наденем на някого. Имам ви пълно доверие, но не можем да кацнем на кай так. Обърнете на север към новите територии. Айя, извика пилотът. Ще пресечем радар. Тези ненормалници стрелят по всичко, което има нещо общо с континента. Но това няма да стане, ако не ни засекат. Стойте под 200 метра, докато стигнете границата и при лово минете над планините. Можете да се свържете с Шенсен. А какво по дяволите да им кажа? Че сте били отвлечени. Нали виждате, че не мога да си позволя да остана с вас до край? Не можем да се приземим в колонията. Парашутите се разтвориха над тях. Дългото 20 метра въже с което двамата бяха вързани през кръста, се изпъна от вятъра. Самолетът продължи на север към Шензен. Приземиха се сред водите на някакъв рибарник на юг от Лок Мачал. Борни издърпа въжето към себе си, а заедно с него и убиеца. Около тях по брега се натрупаха явно собствениците на стопанството и закрещяха колкото им глас държи. Джейсън извади повече пари, отколкото стопаните можеха да спечелят за цяла година. Ние сме бегълци, богати бегълци. Викаше Джейсън. Какво толкова? Какво толкова наистина? Мгуи! Мгуи са и. Повтаряха онези с горещи благодарности към странните розови същества, паднали от небето. Китайските униформи бяха изхвърлени. Десантчикът, свързани отзад ръце, и Джейсън стигнаха до пътя за колон. Подгизналите им дрехи съхнеха бързо под силното слънце. Но цялостният им вид не вдъхваше доверие у никого в преминаващите коли. А пък и те съвсем не си падаха да взимат стопаджи. Проблем, който трябваше да се разреши бързо и точно. Джейсън беше изтощен, едва вървеше и концентрацията му отслабваше. Една погрешна стъпка и щеше да загуби всичко. Но той не можеше да загуби. Не сега. Отстрани на пътя се появиха селени, главно жени с широкополи шапки засенчващи лицата им. На раменете си носеха укъсани на метала и преметнати кошници с продукти. Някои изгледаха с любопитство разрошените западняци, но само за момент сякаш техният свят не предполагаше никакви изненади. Достатъчно беше да си жив. Спомените им потвърждаваха това. Спомени. Проучи всичко. Все нещо ще ти бъде от полза. Легни на земята. До пътя, каза на убиеца какво? Защо? Защото ако не го направиш, дневната светлина ще продължи за теб само още три секунди. Мислех, че искаш да закараш тялото ми в колон топло. Ако трябва, ще го закарам истинало. Лягай по гръб. Разбира се, можеш да викаш колкото искаш. Никой няма да те разбере. Дори ще ми помогнеш. Как? Очевидно си травмиран. Какво? Долу? Веднага. Обиецът легна по гръб и загледа ярката слънчева светлина, гръдният му кош се повдигаше неравномерно. Чух какво ти казва пилотът, каза той. Ти си шибан маняк». Всеки тълкува това по-своему, майоре. Изведнъж Джейсън се обърна към селените и завика. Юю Минг, Куинг Багманг. Молеше селените да помогнат на приятеля му, който беше с няколко щупени ребра, а може би и гръбнак бръкна всяка и извади пари, обяснявайки, че всяка минута е от значение и човекът се нуждае от бърза медицинска помощ. Ако помогнат, ще им плати пребогато. Селените до един се втурнаха напред, устремени не към ранения човек, а към показаните им пари. Но Гунзилай, извика Борн, молейки за някакви пръчки, които да се поставят под гърба на неговия приятел. Жените изтичаха към полето, и се върнаха с дълги бамбукови тояги, след което с всеобщи възгласи на съчувствие взеха парите от Борн и си тръгнаха по пътя, с изключение на една жена. Тя забеляза камион, идващ по пътя от север. Жената се приближи, наведе се към ухото на Джейсън и го попита колко ще плати. Нисху ни, отвърна Джейсън, назовавайки определена сума. Размахвайки ръце, жената излезе на пътя. Камионът спря. Последваха преговори с шофьора и накрая убиецът беше натоварен отзад в ремаркето, изтегнат и привързан към бамбуковите пръчки. Джейсън се покатери след него. Как си, майоре? Това цялото е пълно с шибани патици. Извика десантчикът, оглеждайки дървените кафези, откъдето се носеше ужасна воня. Един поток, в безкрайната си мъдрост, избра точно този момент да пусне порция екскременти върху лицето на убиеца. Следваща спирка колон, каза Джейсън Борн и затвори очи. 30. Телефонът извъня. Мари се обърна, но беше спряна от ръката на Морис Панов. Докторът прекоси хотелската стая и вдигна слушалката. Да, каза тихо. Слушайки, смръщи вежди, сякаш разбра, че с израза си може да разтревожи пациентката си. Той хвърли поглед към Мари и поклати глава, като и показа, че в разговора няма нищо обезпокоително. Добре, продължи след минута. Ще стоим тук, докато ни се обадиш пак, но трябва да те попитам, Алекс, и прости моята премота. Да не би някой да те е почерпил здраво. Панов трепна и за момент отдалечи слушалката от ухото си. Отговорът ми е, че, общо взето, съм доста опитен, за да се хвърлям в догадки от твоите недумлъвки. Ще говорим по-късно. Панов затвори. Какво се е случило? Попита Мари и се надигна от стола си. Много повече от онова, което ми каза той, но и то беше достатъчно. Психиатърът спря и погледна Мари. Кетрин Стейпъл се е мъртва. Била е застреляна пред сградата, в която живее, преди няколко часа. О, Господи! Прошепна Мари. Онзи едър офицер от разузнаването, продължи Панов, дето го видяхме на гарата в Колон и когато ти нарече майор Астейпълс, Линуенцо. Какво е станало с него? Тежко ранен е в критично състояние в болницата. Оттам ми се обади Конклин от автомат. Мари погледна Панов в очите. Има връзка между смъртта на Кетрин и Линуенцо, нали? Да, когато Стейпъл се била убита, е станало ясно, че някой отвън е проникнал в операцията. Каква операция? Кой? Алекс каза, че ще разберем по-късно. Във всеки случай Лин е искал да се справи със случая и това едва не му е коствало живота. О, Господи! Извика Мари с широко отворени очи. Операции? Глупости? Не ме интересуват тези неща. Някакви новини за Дейвид. Бил в Китай. Боже Господи, те са го убили, извика Мари и скочи от стола. Панов притича и я хвана за раменете. Задържа я здраво, като се опитваше да й обясни и я моляше да го погледне. И слушай ме, моля те, бавно почти загубила дъх, сякаш се опитваше да намери за миг някакво прояснение в объркването си, Мари се обърна към него. Какво? Прошепна тя. Той самият се радвал, че Дейвит е там, защото по този начин имал по-голям шанс да оцелее, така каза. И ти му вярваш, извика Мариса сълзи в очите. Може би, каза Панов и кимна. Искаше да каже, че тук, в Хонг-Конг, Дейвид би могъл да бъде застрелян и намушкан посред бял ден. Тълпата, поясни той, е едновременно враг и приятел. Какво по дяволите се опитваш да ми втълпиш? Това, което ми каза Алекс смята, че те са го накарали да бъде някой, когато той е искал да забрави. Според него никога не е имало друг като Делта. Дейви Туеб беше Делта, Мари, независимо от всичко, което искаше да забрави. Джейсън Борн е продължение на болката, която трябваше сам да си причини, но с блестящите си качества той е известен като Делта. В някои отношения познавам съпруга ти така добре като теб. В тези отношения сигурно дори по-добре има толкова неща, за които той не иска да говори. Много е изплашен или твърде засрамен. Господи, Мо, дали ще се върне пак при мен? Алек смята, че Делта ще се върне. Мари се отдръпна от психиатъра и се взря в него. Насълзените й очи бяха неподвижни. Какво ще кажеш ти? Ще се върне ли Дейвид? Не мога да отговоря. Бих искал, но не мога. Разбирам, Мари отида до прозореца и погледна тълпите по-ярко осветените улици. Ти попита Алекс дали не е пил. Защо, Мо? В момента, когато казах тези думи, съжалих. Защото си го обидил, извърна се Мари. Не, защото знаех, че ще го чуеш и ще поискаш обяснение. Аз ти го дължа. Е, това беше последното нещо, което ми каза. Всъщност две неща. Каза, че грешиш относно Стейпълс. Греша. Аз бях там. Видях. Чух лъжите й. Опитвала се е да те предпази, без да те хвърля в паника. Поредната лъжа. Кое беше другото, което ти каза? Каза, че колкото и налудни, че ви да изглеждат нещата, всъщност не са точно такива. Господи, те са го привлекли на своя страна. Не съвсем. Той няма да разкрие къде си, къде сме ние. Каза, че трябва да се приготвим да тръгнем веднага, след като пак се обади. Не можел да рискува да се върне тук. Страхува се, че ще го проследят. И така, ние бягаме отново, не можем да направим нищо, освен пак да се крием. И изведнъж бронята ни е пробита. Нашият сакат Свети Георги, който убиваше драконите, сега иска да лъже заедно с тях. Не е честно, Мари. Не това ми каза той. Глупости, докторе. Става дума за моя съпруг. Използват го, ще го убият, без да ни кажат защо. Или той може, просто би могъл да оцелее, понеже е страшно добър в това, което прави и във всичко, което истински презираше. А после, какво ще остане от човека и неговия ум, неговата психика? Ти си експерт, докторе. Какво ще стане, ако всичките му спомени се върнат? Или е по-добре да се върнат, иначе изобщо няма да оцелее? Казах ти, не мога да отговоря. О, страхотен си, Мо! Всичко, което имаш, е висока професионална квалификация, без никакви отговори. Ти криеш. Би трябвало да станеш економист. Пропуснал си момента обаче. Пропуснал съм много неща, включително и самолета за Хонг-Конг. Мари остана като ударена. Заплака пак и се завтече към Панов, за да го прегърне. О, Господи, Мо, съжалявам! Аз съм този, който трябва да ти се извини, каза психиатърът. Той отметна главата и назад и нежно погали сивата коса, тук там, изпъстрена с бели нишки. Боже, не понасям тази парука. Не е парука, докторе. Телефонът звънна отново. Мари стена, пановзата и дъх. Бавно обърна глава към омразния звън. Опитай още веднъж това или нещо подобно, и си мъртъв. Изрева Борн и хвана ръката си потъмняло от удара. Убиецът с вързани ръце отпред, скрити под якето, го беше блъснал в рамката на вратата на ефтиния хотел. Какво очакваш да направя? Извика бившият десантчик. Да посрещна с усмивка взвода, който ме разстрелва. Борн го наблюдаваше как конвулсивно стиска градния си кош. Там, където му беше нанесъл силен ритник. Майоре мисля, че е време да те попитам защо се включи в този бизнес, в който аз всъщност никога не съм участвал истински. Защо? Наистина ли се интересуваш, мистер Оригинал? Просте на убиецът и се свлече в полуистърбушеното кресло до стената. Тогава е мой ред да питам ти защо беше в него. Защото никога не съм разбирал себе си, каза Дейви Туеп. О, но аз знам всичко за теб. Беше част от тренировката на французина. Великият Делта бил луд жена му и децата му били ликвидирани от някакъв заблуден самолет в Пномпен. Тогава този толкова цивилизован учен пошторял и никой не можел да го контролира повече, никой не се интересувал, че той и групите, които е ръководил, са нанесли повече щети от всички отряди на смъртта, взети заедно. Командването в Сайгон съобщи, че си ликвидиран. Искали са да се отърват от теб. Не са искали да се върнеш повече защото си бил позор за всички. Знам или мисля, че знам тази част. Попитах за теб. Очите на убиеца се разшириха. Когато заговори, гласът му сякаш бе станал сянка на самия себе си, нереален шепот. Защото съм психопат, копеле такова. Знаех го още от дете. Ужасните черни мисли забивах ножове в животни просто, за да им гледам муцуните очите. Изнасилих дъщерята на съседите, баща и беше викарий, защото знаех, че няма да каже на никого. По-късно в Оксфорд, след едно празненство, държах един човек под водата, докато се удави, за да гледам очите му, устата му. Тогава ходех на училище и блестящо се справях с всичко, с което всеки глупак би се справил, стига да има достатъчно мозък и да знае, че когато навън трещят грамотевици, трябва да се прибере вътре. Там бях достойният син на баща си. И никога не потърси помощ. Помощ! Симе като Алкът Прайс. Алкът! Борн изумен се втренчи в своя пленник. Генерал Алкът Прайс. Гениалното момче на Монт Гомари по време на Втората световна война. Алкът Смърта, дето е оглавявал нападението над Тобрук и после тръгнал към Италия и Германия. За Бога тогава още не съм бил роден. Аз съм продукт на третата му жена или четвъртата, не знам. Данжо спомена, че никога не си му казал името си. Така е. Генералът, сърбайки брендито си в страхотния клуб в Сент Джеймс, започна цялата история. Убийте го! Убийте проклетото семе и никога да не се знае името му. Той не е част от мен. Жената беше уличница. Но аз съм част от него и той го знае. Зная откъде съм наследил тази любов към насилието, проклетият садист. Тогава той е знаел, а за твоята болест. Знаеше, знае. Не даваше да се доближавам до военната академия Сандърс. Ако искаш да знаеш, защото не желаеше да съм близо до скъпоценната му армия. Мислеше, че ще ме открият и ще опетня доброто му име. За малко да получи удар, когато ме приеха. Няма да може да намери покой, докато някой не му покаже, че съм умъртвен и всички следи са заличени. Защо ми разказваш кой си? Много просто. Отвърна бившият десантчик и впи очи в Джейсън. Усещам, че от цялата тази работа само един от нас ще оцелее. И ще направя всичко, за да бъда аз, казвам ти. Но ако не успея, ти ще знаеш едно име, с което да стреснеш света, може би ще спечелиш богатство от сделките с него. Докато генералът спи спокойно. Да спи! По-скоро ще си пръсне черепа. Не слушаш внимателно. Казах, ако някой му го прошепне, без да се появява никакво име. По този начин обаче ще се вдигне голям шум. Цялата гадна история ще излезе наяве. Знам какво представлявам и съм го приел. Някои са просто различни от останалите. Да кажем, антисоциални или мръсни насилници или пък извратени психопати. Единствената разлика при мен е, че съм достатъчно проницателен, за да го установя. И да го приемеш, тихо каза Борн. Опиянявам се от него. От невероятните висини. А нека да погледнем другата възможност, ако загубя и историята се раздуха, колко действащи антисоциални типове ще бъдат радостни да заемат мястото ми точно както аз заех твоето. Този мръсен свят гъмжи от Джейсън Борновци. Дай им наставление, дай им идея и те ще се скупчат около теб. Това беше и гениалността на французина. Не виждаш ли? Виждам само боклук. Зрението ти е добро. Същото би видял и генералът. Той ще трябва да живее с позора и да се задушава от него. Ако той не е можел да ти помогне, трябвало е да си помогнеш сам. И да се откаже от удоволствието на висините. Немислимо, приятел! Отиваш и намираш най-опасната бойна служба под Слънцето, като се надяваш, че рано или късно нещастието ще дойде и ще сложи край на всичко, преди да те пипнат за това, което си направил. Аз намерих такъв вид служба, но нещастието не дойде. За жалост, конкуренцията ни кара да дадем най-доброто от себе си, нали? Оцеляваме, защото някой друг не иска да оцелеем. И разбира се, ролята на питието не е по-малка. То ни дава увереност, дава ни смелост за неща, които не сме сигурни дали можем да направим. Не и когато работиш. Не, разбира се, но спомените остават. Лечението с ти казва, че няма невъзможни неща. Грешка, каза Джейсън Борн. Не съвсем, възрази убийцът. Черпиш сили от каквото можеш. Има двама души, каза Джейсън. Единия познаваш, а другия не, или не искаш да познаваш. Грешка, отвърна десантчикът. Не се самоизмамвай, мистер оригинал. Най-добре да пуснеш един куршум в главата ми, защото ако мога, ще те хвана и ще те убия. Молиш ме да унищожа онова, с което не можеш да живееш. Престани с глупостите си, Борн. Не знам как се чувстваш, но ме ръцете ме сърбят за опияняващи преживявания. Без тях не мога да живея. И я ме помоли отново. Стига, Лайнар.